И така, доста радвам, че имаме пълна зала с млади програминг нинджи. Нали така, не сме се първи, всички се занимават с програмиране. Кой не е програмира тук? Ето то от една седмица не е програмира. Не, от цяла седмица не програмира. Днес ще програмираш. А моята тема е с това. Накъде първи малко по-нататък. Когато почнем да завършим училище и когато стигнем до там, че искаме да изберем къде да учим или въобще какво правим с живота си. Има ли някой, който му предстои скоро да завърши училище? Учителя. Добре, аз тогава имам и още един въпрос към вас. Вие мислили ли сте на къде ще поемете по-нататък или ви е много рано? Да. В чужбина ще ходите? Да. В Софийски? Да. Ще учите? Ще бачкате? Може. Ето за такива неща днес ще се радвам да си поговорим. Да разкажа няколко думи за мене. Аз съм Светлин Наков, може да сте чували от някъде. Занимавал съм се с доста неща. Най-известните проекти, може би ги знаете, Телерик Академията. Гледам, че някой има титенцията. Оттам се явно сте чували за какво става дума. А други известни проекти са ми в Софтуерния университет, с който сега се занимаваме и даваме така истинско образование за софтуерни инженери. 7 книги и на времето бях по олимпиадите. Аз започнах в 4-ти клас се занимавам с програмиране в едни такива курсове. Само че компютърите тогава изглеждаха по друг начин. Бяха монитора и това заедно от съвременните лаптопи. И после почнаха да отделят клавиатурите, бе правят 8-2, програмират на нещо като SMS-и, защото нямаше текста в редактор, т.е. нямаше команда за качване на курсора нагоре на ред. И ако сбъркаш нещо, просто трябваш да изтриеш реда. Преномерираш редовете 10-20-30, като искаш да промениш 20 ред, пишеш 20 ред и много съдържали, много заместват стават. Едно програмираш с SMS. Долу-горе от такива времена се занимавам, но пък перво картите не ги помня, не съм чак толкова дълг. И съм ходил по олимпиадите много дълго време. От 4-ти клас почнах да се състезавам, така до студентски години, повече от 10 години. И включително и по международните олимпиади. Но не съм дошъл да ви говоря с това. Дошъл съм да поговорим, надявам се в един момент да стане дискусия, на темата за къде да учим. Това си е мое лично мнение, т.е. Това не е мнението на някоя фирма или университет или някой друг. Така че препоръките са свързани с това как аз с целия си опит виждам обучението и реализацията на хората в софтуерния сектор в България. Защото съм се сблъсквал с обучение много отдавна. Много отдавна. И както вас съм бил пред въпроса, окей, завършвам училище, на къде да ходя? Варианти съм имал много. Примерно, можеш да отида да уча в MIT. Защото тогава аз бях така с медали от олимпиади и много вероятно щях да ме вземат. Трябваше малко да се понапълно да вземат TOEFL. Нали, така, те искаха TOEFL, искаха още някакви изпити. Мисля, че някакво GRE беше, GRE Computer Science, там някакви математически основи и подобни. И също, естествено, както много често се случва, нямах на пари, нямаше кой да ме издържа и се наложи да работя. И въпросът с работа беше много важен за мен, защото беше или работиш и се издържаш, или се прибираш в Търново. Аз съм от Търново и учиш в местния университет и живееш при мама и тати и там ти правят картофена чорбан всеки обяд. Долу-горе това беше избора. Защото в София беше непосилно за родителите да издържат студента. Не знам дали сега имаме прилики с някой от вас, но тогава възможностите бяха по-малко. Тоест това да работиш като ученик, като студент беше по-трудно. И аз трябваше да избера да заминавам за чужбина или да се остана в България. И ако се остана в България, пак трябваше да избера да се остана в Търново, където имаше някакъв там дългопробен провинциален университет, където се учиха математики и програмиране друг път. Или пък да отида в София, което се водеше уж голямата работа. Естествено, като отидох, разбрах, че не е голямата работа, аз те си мисля тогава. И така, и сега ще ви дам точно
По тия въпроси, някакви мои разсъждения, някакви мои избори, някакви мои проучвания съм направил, нали, кои университети са добри според световни класации, как са образованието в различните тия университети, в смисъл като ниво на преподаване на преподавателите, като възможности след това да почнеш работа и да се развиваш. Такси съм ви дал, дали в кой университет колко струва. Е, такива неща, като аз не претендирам, че съм експерт по неща извън IT сферата. Тоест, ако ме питате къде да уча за доктор, нали, за лекар, не знам. Чувал съм, че медицинския университет е долу горе. Окей, ма само съм чувал. Ако ме питате къде да учите, примерно за аграрни производители, ми не знам. Не съм аз човек, който да питате. Но ако ме питате къде да уча за програми, за софтуер инженер, за веб девелопер, за дизайнер, за IT архитект, за мрежар, на този въпрос мога да отговоря много точно, защото се занимавам с обучение на програмисти вече повече от 10 години. Всъщност за първи път почна да преподавам като ученик в 10-ти клас. Там така се събирахме в един апартамент, нямахме проектори, имаше дъски, бяхме си купили една дъска и се учихме за задачки за олимпиада. С това дъска за първи път преподавам 10-ти клас, динамично оптимиране. Тогава ми хареса. Там, за такива неща исках да поговорим. Интересна ли ви е тази тема? Да. Защото повечето не сте, да знам, аз 9-ти клас, бе знаех къде ще учи, какво ще прави за живота си. Един вид, като не стари 11-ти клас вече, да ти е последния срок, човек кара, да, но той има време. Има ли го този момент при вас? Няма. Има го, има го. А имаше го. Вече знаете какво искате прави. А ти ще си вече първи курс. Супер, значи и на тебе ще ти е интересно. И така, всъщност завършвам училище, имаме интерес към IT. Мисля, че тук всички в залата отговарят на тия критерия или как да го нарекам. Завършвате по някое време или се очаква да завършите училище и ще се чудите на къде. Или вече се чудите, или сте се чудили и сте решили, или след тая тема ще се промените мнението и ще се чудите още повече. Да. Имаме интерес към програмирането, може да съм състезател или съм ходил по курсове, кръжоци, олимпиади и т.н. Завършвам училище и се чудя какво да правя. Първото нещо, което почва да ме блазня, сега не мога да вляза от олимпиадата без приемен изпит. Аз, например, знаех, че влязал от олимпиадата без приемен изпит и не бях учил изобщо математика. И ако не бях влязал от олимпиадата, просто ще отида в казармата, може. Тогава още имаше казарма. По това време. Да, наистина. Аз бях сигурен, че влязал от олимпиада и другата възможност въобще не съм неразглеждал. Но влязал. След това въпросът веднага стои. Аз да ходя ли в чужбина? Какво ми дава чужбина? Какво ми дава България? Мога ли да живея в чужбина? Защото някой от вас може би са ходили. Ако си ходил за месец, знаеш, че живота там е различен. Дали е по-хубав или по-лош, това е индивидуално. Дали да живееш малък град или голям град, също е индивидуално. Някой ще каже, че едното е по-хубаво. Не, индивидуално. Има си плюсове и минуси. Някой казва, ами аз не мога програмирам, ще му вземат на работа. Има ли някой от вас, който работи вече? Ето, едно момче, което работи. И може би пред теб става въпрос, окей, аз бачкам. За какво мен той ще има в университет? Нали? При някой стои въпроса, при някой не стои. След това се появява много лесно. Нали, винаги стои въпроса как да намеря своя път, обаче обикновено вие не вървите по вашия път. Вие вървите по пътя на родителите си. Има ли го това момент? Не. Не? Това е много готино. Браво, бе. Това... Или не знаете, че вървите по пътя на родителите си? Защото те обикновено казват, ти къде искаш да ходиш там? Ами, добре, тате, дай пари. И ето ви първият механизъм, по който просто възпират. Ако на тях не интересува това, което сте решили, няма да дадат пари. И възпират. И много други неща. Нали? Тоест, ви в момента имате свой път, но с тяхно съгласие сте дошли на тази школа, нали? На родителите. А ако те не са съгласни, няма да се случи. Тоест, в някаква степен ви се съобразявате. Някои родители са много агресивни, и ти казват, дете ти цигулката, ще свириш на цигулка, нали? Ама тати неща няма неща. Баща ти е бил музикант, дядо ти е бил музикант, ти ще си музикант. Тия времена, вярвам, че са минали. Други родители пък просто казват, оправи се. Дано да слушаме на свестни, но ми си ги избираме. Та, както и да е, те много обичат да дават такъв. Особено за това къде да учим.
почти винаги не са ли ви давателя към сега? Да. Вие ако решите, прео някой от вас, ако иска да не ходи в университет, какво ще кажете родителите? Супер! Ще ти давам пари, за да не ходиш в университет. Примерно. Вижте, има го този проблем, той е много силен. Даже някои от вас не осъзнават тази тенио. Те си мислят, че живота им е в техния контрол, но до момента, в който не си плащате сами найма, не си изкарвате сами парите за месеца, не ви е във ваш контрол живота. И така, при някои това става още 10-ти клас. Да си изкарват сами парите, но това е една друга тема. Та, нещата, над които аз съм разсъждавал, са някакви такива. Какво искам от живота? Това е първият въпрос, на който може да си отговорите всеки за себе си. Например, ако искам да бачкам, и това е важно, аз не искам да уча, не ме влече там някакви даскали да ме карат да доказвам някакви теореми, някакви скучни работи. Искам да бачкам, бе, научил съм се да пиша код. Отварям сайтовете за работа, търсят се такива, отивам, бачкам, изкарвам повече от пари от родителите. Почти винаги е така. Мина един програмист, изкарал повече от един учител, някаква друга професия или работник в завод. Ако искам да работя, това, което е най-логичен човек да направи, е да избере някакъв университет, в който много-много не го мъчат с ученето и да си работи. Защо да избере някакъв университет? Защото мама и тати иначе са много хепи, че човека няма диплома. Освен това, не се знае, па някой ден може да ви трябва диплома. На мен ми е трябвало три пъти в живота. Първият път ми трябваше бакалавърската, за да запиша магистратура. Преди това ми трябваше ученическата диплома, за да запиша висше. След това ми трябваше магистърската диплома, за да запиша докторантура, а докторската ми трябваше за да стана доцент. И даже в момента съм станал доцент, което е супер тъпо, но накараха ме, тая е една друга тема. Но реално за нещо смислено никога не са ми трябва тия диплома. Обаче, ако става на 60 години, може да ми трябва. Тогава ще отида и ще работя примерно там и таска в общината и те ще кажат ти какво си завършил. Така че, аз лично не бих се давал зор, ако работа е моето призвание, не бих се давал зор да уча, но би го изкарал, защото то е много лесно. Хора, това е много лесно. Да завършиш България е много лесно. Всички завършват. Ви знаете ли, че 90% завършват тия, които са почнали. А приемния изпит вече приемат всички. Като си за двойка ти пишат 2,50, защото нямат студенти, защото държавата плаща пари, за да учат хората. Обаче хората, които искат да учат, са по-малко от парите, които държавата плаща. И от тази университет има повече места, отколкото хора. И всъщност всеки може да учи. Прекалено е лесно, за да не го зарежда. И така, първият вариант е учене и работа. Това е най-тихичното и най-разумното, което... Ко става тук, е? Ало? Да учиш и да бачкаш е най- нормалното и типично нещо. И това е в най-дълбокия конфликт с повечето родители. Поправете малко нещо бъркам. Значи, вашите родители, или поне моите, сте малко по-млади, печели, не са работили докато се учили. Там е била друга парадигма. Отиваш, учиш, завършваш и като завършиш ти си вече човека, който може да се търси работа. Един вид са едно... Първо отиваш на училище, ако не си завърши училище, ти не си част от обществото, нали? Има малко този момент. Ставаш като ние мангали там, дето деца неграмотни. След това отиваш в университета и докато не го завършиш, не работиш. Да, няма, това се смени. В 21 век вече не е така. И то по целия свят. И в България не е така. И по света цивилизованите не е така. В Канада не е така. И цивилизованите страни също не е така. Нормалните хора съчетава учене и работа, или в някои университети ученето е толкова здраво, че нямаш време за работа. Тук в България ученето не е здраво. Факт. Щом който не писи, значи не е здраво. Щом имате време да спите, значи не е здраво. Здраво учене, разбирам, да влязат 50 човека и 3 от тях да завършат. Колко хора не завършиха от вашето училище? Има ли такъв случай? Не. Няма. Някои там, ако са го изключили за убийство, примерно. Защото те за друго не изключат. Няма. Така че в цивилизования свят или се учи здраво, или се учи събачка. И всъщност всички успешни хора в съвременната IT индустрия са започнали работа докато учат.
това е най-типичното нормално нещо, защото ти учиш на работа. Всъщност, нашата образователна система, това е проблем по целия свят, не на подготвя за живота. По никакъв начин. Ти учиш география, е, да, няма. Кой да учи как се търсиш работа, например? Кой да учи как да общуваш с хора? Кой да учи как се намериш гаджет, примерно? Никой. Не ни учат за живота. И това е нормално. Така че, ако искате да се научите на бачките, трябва да почнете работа. Някои хора го научават по трудния начин, като първо изпиляват 3-4 години в университета и там аз нищо не научих, сега трябва да ходя на работа, отива на работа и така. А момче, ти нищо не знаеш. Айде почвай сега стажант, някакво плаща да бъдат половина година, ще си чирак тук, за да можеш нещо да научиш на работа и така. Сега да минем последните точки. Ако искате да занимавате с наука, не знам дали някой му го влече да прави научни изследвания, да открива нови неща, да измисля новите процесори или там. Бягайте далеко от България. С две думи ще го кажа, просто тук не е място, където се правят такива неща, колкото и да твърдят там, бам, пък, колко велики учени има уху на съсед. Да. Като видя някой като, нали, някой от сорта, нали, да прави нещо голямо и да уху на съсед, тогава ще почне да вярвам на тези. Много хора имат, искат студентски безгрижен живот. Аз почти съм уверен, че тази зала няма такива хора. Щом сте дошли тук по време на ваканцията, вместо да отидете да почти трябва някъде и да... Не да знам, не знам с какво занима другите ваши колеги и приятели, сигурно имате. Тогава какво се прави? Избираш някакъв разпуснат университет, няма ви давам примери, има много. Такива, дето много не възсягат. И си карате. Купончета, биричката, ракичетата, аз приемах първи курс, напият по три пъти на ден. Страшно парти беше. Значи, ходих и на работа, между другото. Държах много. Купони има, но това обикновено трае кратко. В смисъл, за половина една година ти минава. Това е малко като, да знам, на мен така мина геймърство. Играх половин година и ми омръзна, но тогава не играя. 15 години съм играл игри. Ма при някои ги държа по-дълго. И последния вариант е, ако искате образование в чужбина, ами изберете си университет в чужбина. Тук трябва да решите защо отивате в чужбина. Защото някой ви е казал, че е хубаво, защото наистина е хубаво, защото искате по-добър живот, защото ва дразнат дупките по улиците и това, че градините не са почистени. Нали? Помислете, защо искате да отидете в чужбина и знаете ли въобще какво означава това? Защото много хора казват, то в чужбина е по-хубаво. Кое точно е по-хубаво? Не е много ясно. Един програмист в Германия по-добре да живее от един програмист в България. Не е много ясно. Един програмист в България взема 8 пъти повече пари, отколкото един, да кажем, не знам, адвокат. Примерно. В Германия вземат по-равно. Има разлика. Освен това в Германия отиваш в едно село и живееш. И селото е 300 къщи. Централата на големи фирми е в такова. Примерно, аз наскоро ходих в едно място, където се казва Херцегенаура. Там е централата на Adidas. Ми то там има две кръчми, една главна улица и 200 къщи. Това е. Ако ви се живее на такова място. Както и да. България или чужбина е много интересен избор. Наистина, много хора казват, аз ще отивам в чужбина, защото там е истинско образование. Да, обаче не е и за програмиране. Не си мислете, че в чужбина IT образованието е добро, ако изключим някакви наистина топ университети. Защо? Ами защото много ми е смешно някой, като кажеш, сега ще отида да уча в Холандия. Програмиране. Що? Защото е безплатно. Супер. Ти точно това и ще получиш. Безплатно образование. И освен да пушиш трева, друго не знам какво има в Холандия. И със сигурност за програмирането не са по-добри от България. И не са по-добри от посредствените университети в България. Има места в чужбина, където са добри. Ама гледайте класации. Мисълта ми е така, ако искате калпав университет в България си имаме.
Няма нужда. Задайте си въпроса, защо искам да избягам в чужбина? Някои хора имат много прав причина, не могат да се разбират с родителите и отиват далеч. И това е валиден аргумент. Това просто е социално, то не е професионално причината. Добър ли е живота в България? Ами, зависи как си го, с какво се занимаваш. Сега този добър живот е много сложен въпрос, но ако гледаме икономическата страна, със сигурност програмистите живеят добре. В смисъл, програмистите не се чуят какво да едат, карат свестни коли, разполагат, могат да отидат на почивка, могат да си купят жилище, могат да си плащат сметките, могат да живеят нормално. В хубав квартал, в хубаво жилище, да едат на ресторант всеки ден, дори на скъпи ресторанти. И това е съвсем нормално и те не дори не го осъзнаят, че има. Което за някои други професии, например, ако си да за музикант, лекар, да, много неща не си добре. Или учител в училище, държава. Мизерстваш. И всъщност, ако аз съм, да кажем, някакъв човек, който мизерства, да отида в чужбина, ще нещо смислено за мен. Ако обаче аз съм програмист да отида в чужбина, ще е нещо по за мен. Пак всеки си има принципи. То не е едностранно. Много са нещата. Но ако отивате в чужбина, защото си мислите, че там образованието е по-добро, имайте предвид, че най-вероятно са лъжи. Пример да ви дам. Аз съм ходил в Мюнхен. Мюнхен се води Бавария. Това е IT столицата на Германия. Тоест, където става въпрос за технологии и подобни неща, Мюнхен е, може би, един от топ градовете в Европа. Мюнхенският технически университет е един от най-сериозните вузове въобще в цяла Германия. И там програмирането е по-зле от Софийския университет. Това съм го видял с очите си, говорил съм с 20-тина човека, местното комьюнити, и те ми казаха, човек, чета си вкъщи книжки по PHP, защото искам да почна работа. Студент. Нали, в това, който е бил все пак и не е бил случайно. Той е бил топ студент, явявал се на конкурси, приели са го, пришъл в Германия да учи, живее в Мюнхен и за да почне работа, с купува от книжарница книжки, за да се научи на нещо, за да може да почне работа. Също като в България. Е, факт. Университетите в България не дават професия. По традиция е така. Никога не се иска да го правят. Училището и университета не бъдат подготвят за живота. Това е така в целия свят. И това в момента се променя. Имаме много дълбока криза въобще на образованието. Защото света се промени, а образованието е съобразено с индустриалната епоха. Когато е имала нужда света от работници, които да правят механично, много хора, които да правят едно и също, примерно да правиш обувки. Вземаш едно парче от обувката, залепяш го за другото и предаваш на поточната линия. В момента това се прави от роботи и такива хора не трябва, обаче образованието подготвя такива хора. Както е, това е много дълга тема. Да. Имайте предвид, че и в България, и в чужбина образованието в IT сектора не е добро. И само ще ви кажа, чували сте, че в Европа се търсят там 900 000 и милион ли бяха колко IT специалисти. Попадало ви, нали? Това като новина и като... Евросъюза има много по-голям проблем от нас. България няма програмисти, няма погодно да назначиш на работа. Всички фирми изнемогват, плачат, реват, не могат да се развиват. Няма кой да пише софтуер. И ви сте в момента в супер изгодната позиция, че може да си изберете между 500 фирми, те да се борят за вас, а не. Не ви да кандидатствате за тях, а те да кандидатстват за вас. Факт. Това се случва. Мен ме пращат по 3 оферти за работа на ден. При положение, че аз насякъде съм казал, не търся работа, моля да ме занимавате. И въпреки това ме пращат. Мога би ги препрати. Повечето за щатите. Разни индийци. Хумарки. И... Пракаш. Не пише. И така, да минем малко по-нататък. Какво е хубавото на ученето в България? Има хубаво, може би хубавото, че се оставате сред приятелите, сред среда, която познавате, която е готина. Естествено, ще има някакъв шок от преместване в друг град. Нали така? Повечето не сте от София. Защото учене в IT индустрията е равна София. Да не се лъжим. Почти винаги. Добре, окей, тия, които са от София, няма да ви шока. Било ви е гадно, ще продължи да ви гадно.
Не, аз първо като се преместих от Велико Търново в София и като видях, че трябва да пътувам по един час на ден, направо беше голям шок за мен. Друго е да излезеш от къщи, да влезеш там, да направиш 200 метра и да отидеш там, където искаш да отидеш. Тук ти трябват някакви транспорти, някакви неща, които са по-различни. България може да влезете от Олимпиада, чужбина не съм сигурен. Там по принцип борбата е голяма. Той филисатове, изпити, борите се с още 500 човека за 10 места или нещо такова. Знам, че в топ университетите е над 1 към 50. Тоест от 50 човека кандидати приемат един. И всъщност това директно ви дава отговор на въпроса защо са топ университета. И на нищо да не ги учат. Ако от 50 човека вземат най-добрите и ви попаднете в тая среда, то е достатъчно. Достатъчно е да се обградиш с хубави хора, защото спица събереш, такива стават. И аз си представете, тук се съберете с 40 наркомана и във заключат, и ти си сам с 40 наркомана. Само след един месец и венозно ще се инжектираш и всякак. Ще се разсипиш. Средата е супер важно нещо. И така, в България има няколко университета. Аз сега ще се опитам да не правя някаква агресивна реклама на собствени, защото съм пристрастен. Там приеми с програмиране, а в другите места може да влезете с Олимпиада. Това е в Софийския, в Пловдив в МИ-то има и някои други от другите университети приемат от Олимпиада. Като те толкова са жадни за хора, особено за хора са къл, това па съвсем рядкост. Не просто да имаш студенти, а да имаш студенти, които стават за нещо, които като им дадеш домашно го правят, примерно. И толкова са жадни за хора, че взимат всички, които са участвали в Олимпиада, даже и с 0 точки. Някой ходи по Олимпиади? Да, значи съвсем адекватно, докато поставя въпроса. Много е вероятно да влезете с Олимпиада. При нас пък изпита е по програмиране и на ниво задача 5 клас. Ако може да решите задачите от 5 клас, това е група ли? Да, вече. По мое време нямаше групи. Ако може да ги решите, ще може да влезете в софтуер. Първата задача при нас приемни изпита е бед само с if конструкции и сметки. Умножение, деление, там събиране и if. Втората е с завъртане на цикъл и т.н. и другите стават дори по-сложни, но и с битови операции. Ако искате да станете софтуер инженер, в България вече има нова IT академия. Софтуерни академии, така ги наричам. Вече не една, две или пет. Те са над 30. Говорят такива като Телерик академии, като Хак България, Софтака, Прагматик, Трейн център, Софтуни. Може и него да го броите към академиите, въпреки че не учим 2 години. Или не, ела хора за 3 месеца ще станеш гей. Това ти го рекламират някои от колегите. Недостатъците е, че нивото спрямо топ университетите е по-слабичко. По няколко причини. Първо самите хора. В топ университети, когато имате 50 кандидата от цял свят за едно място, не е като тук ред приема цеха. Тоест, колегата до тебе много вероятно е по-умен от теб. Има какво да се научи от него. И е по-сериозен и знае, че е отишъл да учи, а не да си развява гайдата. Освен това, в топ университетите все пак имате топ преподаватели на моменти. Нали, защо? Защото пак от 50 кандидата да преподават, приемат един. В края на семестъра правят анкета. И ако по 10 скалата е под 8, преподавателът се тръгва. Както е в софтуер, разбира се. Ако имаме преподавател, който студентите не го харесват, ни го изгонват. Всъщност при нас заплатите зависят от оценката, от хората, които учат. Тоест, ако хората не са окей, човека не взима бонус. Ако хората съвсем не са окей, разбирайте под 8 години, човека се тръгва. Това е положението. И така трябва да бъде. Ви се представете да давате пари, защото в USA и в UK струват по 20, 30, 50 хиляди долара. Да давате 50 хиляди долара, някакъв неудачен да се опитва да преподава. Който не става. Всъщност, някой попадал ли на калпави на свежи учители? Всички. И знаете за какво говоря. В едно училище обикновено има 2-3-5, дето наистина стават, наистина са вдъхновени, наистина искат да ме научат, наистина разбират това, от което преподават.
И оставя се там, защото трябва ход на работа. Нали? Еми да, в топ университетите няма такива. Защо? Ами защото мнението на хората, които плащат, има значение. Което е съвсем логично. Ако ставаш 50 бона и някой не ти взима мнението в предвид, защото в другия университет, къде го взимат предвид, нали? Някой ги даде пак. Това е. Между другото, България има един голям проблем, че държавата прави лоялна конкуренция на частните университети. Държавата дава 1500 лева на година за един студент да се изучи. На година. Тоест, ако аз уча в първи курс в ФМИ, информатика, примерно, ФМИ получава за мен 1500 лева. Освен това ми вземаш такса от 750, сметнете ги, 2500, нали така. В един частен университет таксата е 1000 лева на година. В по-скъпите е 2000 на година. И всъщност един държавен университет и с 1500 лева напред. Освен това, държавата дава на студентите в общежитие, което е почти без пари, там стотина лева месец, какво беше, 50 лева или 30 ли беше, не помня. Дава му стипендия, дава му карта за транспорта, дава му карта за влака да пътуват с намаление, нали така? И в частните университети не го правиш. Всъщност, частните университети са доста прецакани. Защото те се опитват с три пъти по-малко пари да дадат нещо, което е много, много по-добро. Както е, това са си нашите проблеми. И така, какво печелите, ако учите в чужбина? Ами ако оцелите топ университет, ще имате високо ниво. Но знаете, че в чужбина се учи здраво. Тоест, ако не се учи здраво, значи ще падне на кълпово място. Абсолютно гарантирано. Примерно, ще ви кажа, брат ми е завършил в Бъркли. Бъркли е университет в Калифорния, в Силициевата долина се намира. Той живееше в Окланд, там съседни сгради, като излезеш на улицата, гледаш сградата на IBM, сградата на Oracle, сградата на не знам си кой, сградата на Google, сградата на Facebook. Там учеше брат. И той ми каза, пич, ти там нямаш време да пише на ракия. Просто нямаш време. Защото ако пиш една ракия, ти стърваш срокове за някакви домашни. Като стърваш срокове за някакви домашни, стърваш някакви курсове. Като стърваш малко повече курсове, си взимаш билета и обратно в България. Сега, сигурно е преувеличил малко, но той учеше по 12 часа на ден и неделя. За да може да се справи и все пак някой да го завърши. И вика, на входа широко. От 50 човека приемат един и от тия един дет са приемат. Една трета завършва. Останалите не успяват. Ето за това ви говоря. И това е индикация, че университетът е добър. Може да се чували в американския Благоевград, че там се учи малко по-сериозно. Не знам дали имате приятели, но там малко е скъпичко. Аз съм ви излагал цените по-нататък за слайдове. Ако искате научна работа и въвлече, бягайте в чужбина. Ако не ви понася дисциплина, бягайте в България. Или не знам, отидете в Сърбия, може би. Нямам идея. Значи, дисциплина и здраво учене, ако не ви понася, не сте за чужбина, гарантирано. И не сте и за сериозно университет. Сега, нивото на IT в Европа не е добро. Може да спорим с който искам. Аз ви разказвам за Мюнхен, където съм бил и съм видял с очите си от първа ръка. Говорил съм си достатъчно много с хора, които учат по разни места. Примерно, човека учи в Единбърг и вика, пичове, добре, че имам и от софтуерите да науча нещо. Значи, ние имаме в момента едни 10% студенти, които са българи, които учат чужбина. И въпреки това учат дистанционно в софтуерите, защото искат да научат нещо. Ако това не е добра индикация, какво е нивото в чужбина, не знам. Пак кажа, можеш да сложиш всичко на куп, сега много кайш, но сливане жените са много хуи. Има и хуи, има и грозни, има и всяки, нали? Така и за университетите. Не може да кажеш, че чужбина са хуи или лоши. Но средното ниво не е добро. Средното ниво в България е по-добро. Да кажем в Австрия. Или да кажем в Холандия. Холандските университети са безплатни и са държавни. Подобна система на българска. Живота извън България не е всеки шок към вас. Аз спомням как отидох един път за една седмица в някъде в чужбина. То няма на кого да кажеш две думи. Няма хора, ти си самотник някак. Не всички се чувстват по този начин, но
може някой да ми понесе. Пробайте. Моя съвет, ако искате, който в чужбина прави. Пробайте, отидете две седмици в чужбина, видите дали ви понася. Това е много хубав тест. Не казвам, че няма ви понесе. Просто има хора, които не могат така да живеят в чужда среда. Има хора, които пък им е супер. Ще сте бачки. Няма. Няма ми майка да ме занимава. Няма се обажда всеки ден, защото е скъпо. То па вече не е скъпо с тия скайпон. И така, в някои държави е ужасно скъпо. Както университетите, таксите са брутални. Примерно в Англия. В Швейцария не е ли без от безплатно ти? Не. Швейцария от скъпите. Не, много скъпите. Да. Значи, Швейцария жизненият стандарт, знам, че е много страшен. 200 хиляди ма е. 200 хиляди на година. Да. Таксата. И то зависи от университета. Да, в UK са някакви също такива космически за България цени. В UK, а това са всъщност, след малко ще ви покажа и класацията. Значи, в топ 20 почти няма университети, които не са в САЩ или в UK. Тоест, ако искате, който е читав университет. Ще ви струва ужасно скъпо. И сега ще кажете как някои българи учат. Това е много просто. Прекалено са умни и им дават стипендии. Което е нормално за всеки университет. Ние даваме на 10% хората в софту ни учат безплатно. Защото ние имат искрено предвечен, да имат хора да учат при нас. Естествено, всеки университет. И те какво правят? Ми събират по 200 000 от всички. И на топ 5% им дават такса 0. Брат ми също учи по стипендия. Безплатно учи. Не е плащал. Даже му плащаха и living expenses. Т.е. плащаха му да си наеми квартира и да еде. През това време и не е давал пари. Само, че той беше... В смисъл, той е бил там в топ 5 от над 1000 души, които са кандидатствали за тези. Не знам колко хиляди. Които са кандидатствали за въпросните стипендии. Така че хората в чужбина, ако трябва да го обобщя с две думи, ако ходите в чужбина, отидете в топ университет. Всичко друго е тъпотия. Сега, ако не искате, отидете в Холандия, пушите трева с контрол. Примерно, само да си имате някаква друга причина. И сега, две-три думи за българските университети. Искам да ви разкажа долу-горе моето виждане и мнение, което е на базата на различни наблюдения върху хора, които са учили там. Все пак, аз съм работил с много хора и на базата на това, че постоянно студенти, учейки някъде недоволни от там, идват да учат при мен. Това се е случило вече не знам колко години наред. При това беше в Телерик академията, сега в Софтуерния университет. Постоянно някакви хора недоволни от някъде идват при мен. И оттам не е обратната връзка. Наясно съм, че има и някакви доволни. Има хора доволни от технически. И такива има. Но по-скоро нещо странно се е случило там при тях. Пак да кажа, че аз съм компетентен само за професиите около компютърните специалности. Софтуер инженер, компютър инженер, IT специалист, мрежа, специалист по бази данни, web developer, web designer и подобно. Там мога да ви дам някакво адекватно мнение. Пък ви вече прецените дали да го вземете предвид. А за другите не мога да ви дам. За аграрно земеделие не знам къде е добре. И така, да почнем с забоите на първокурсите. Човек отива в първи курс и си мисли, аз така си мисля, като бях първи курс, сега като гледах в университета, там ще ставам мега добър програмист. Аз имам самочувствието на програми, защото ходят по олимпиади, взимат медали и в чужбина, нали, обаче си викаме, е, университета ще е вече истинското, там просто ще разцепваме. Отивам и брадат старец, на видна възраст 60+, с тебешир пише на дъска някакви неща от един стар руски учебник. Преписва. И ти го питаш това защо? Колега, чакай да довърша. И така. И аз спря да ходя. И всъщност разбрах, че в типичните държавни университети там си карат някакви сухи теории от едно време и по никакъв начин няма да подготвят за работа. Защото аз още първи курс почнах работа и те ме питаха, знаеш ли Oracle? И аз, о какво? После ме питаха, ти на Java знаеш ли мултитренинг? Мултикво. И аз разбрах, че всъщност както съм големия алгоритм, джей знае как да търся потоци в графия и балансирани дървета. Аз не знам нищо, което ще ми даде работа. Защото вие си мислите, че може да програмирате, най-вероятно е така. Но вие нямате другата част. Те са... Едното е програмирането, то е най-важно. Вие нямате технологии.
Колко от вас могат да пишат single page application с Angular.js? Пример ви давам. И аз бях на същото ниво. Но то беше страшен шок. Отиваш и те ти казват, кажи ми сега как се пишат 100 процедури в Oracle. Те ми дават в едно изречение 6 непознати думи. Това иска работодателя. Има ли интернет да ви отвори това за работа? Защото изглежда някакво много фалшиво това, което ми приказва. Отворете на обява за работа. Там не ви искат алгоритъм на Крускал. Някой знае ли алгоритъм на Крускал? Да. Добре. Значи ми е адекватен пример. Няма да ви го искат на работа, обещавам. Така. И аз го знам алгоритъм на Крускал. Та, от друга страна, в държавните университети алгоритъм на Крускал повечето преподаватели не са го чули, че са слова. Въпреки че това е на работа. Там, специално в ФМИ, как беше, забиват с математики. Отива човека и изписва 5 дъски с някакви теорема. И аз викам, добре, защо ми е това? О, колега, тая теорема е супер важна. Ще ползваме, за да докажем следващите 3. И аз е. Шок! И спрям да говоря. Почнах работа и т.е. аз почнах работа лятото, преди да стана студент и си ходих на работа от време на време хора. Така че, ако го паднете в държавен университет, да знаете, че говорим за самообучение. Да имате едно хубаво ниво на програмиране. И това е страхотно. Това означава, че супер бързо ще научите другите неща. Те са по-лесни от алгоритъм на Крускал, повярвайте. 80% от програмистите не са чували за това нещо през живота си. И не могат да намерят минимално хващащо да работят. Айде, по този град гарантирано не мога да намеря. Обещавам. Ако вземем хората, да вземат между 5 и 10 хиляди чисто заплата, в софтуерната индустрия, мога ви кажа, че не повече от 10% мога да пишат алгоритъм за максимален по този град. Тоест, какво излиза? Че всъщност на работа не търсят това, което ви учите. Но това, което ви учите, ми помага да научите онова, което търсят на работа. Така. Защо в някои фирми наемат олимпиадачи? Примерно в Мусала Соф наемат олимпиадачи. Защото знае човек, който може да научи алгоритми, има достатъчно акъл, за да може да научи по-простички неща, като Angular.js и стори процедурите в Oracle и т.н. Те наистина са по-лесни. Факт. Аз това, когато наемам хора, гледам човека или да е математик, или да е физик, или да я разбера от алгоритма. Това значи, че има акъл, има ли акъл, ще си го науча. Та, изключения са частните академии. Разни неща, като Телерик академията, като Софтуни, като има още 4-5. Защо? Защото там наистина ще направят програмист. Там просто се пише код всеки ден, по-много, с тимворци, с проекти, с... програмира се здраво. В университета учат теоретични знания по старели учебници и т.н. Какъв е проблема? Проблема е, че там има едни преподаватели, които са там от 30 години. Те имат високи професорски титли и т.н. И човекът приема си е преподавател по механика. И сега, правят новата програма. Хората искат да учат софтуерно инженерство, не така? Колко от вашите познати искат да учат механика? Познавате ли такива хора? Няма, нали така? Значи хората искат да учат програмиране. Добре. За да учат програмиране, държавата казва, сега ще им дам по 1500 лева на тия университети да преподават програмиране, нали така? Супер! И отиват в университета и ги дават на кого? На професорчета. Защото те трябва да ги обучават по програмиране. Професорът казва, аз съм механист. Аз съм специалист по приложна механика. Диференциално уравнение. Аз няма да падна по гръб и да преподавам програмиране. За него това е тъпотия, нали? Той е велик, че е на науката. И казва, супер, ще им направим една програма. 10% програмиране, ще им набутаме механиката и това. Що? Защото ако няма часове за преподавател от механика, той се тръгва. Не така? Нормално, ако един човек в една фирма или в една организация няма работа за него, ама никакво, изобщо няма, той трябва да се тръгне. Не така? Добре, значи кой взема решение в университета? Тия хора, които трябва да се тръгнат. Е, затова няма да се оправят. Защото никой няма да гласува да се тръгне. Те имат академичен съвет и измислят там програмите. Държавата казва, на, ви сте университетите, ви сте компетентни, напрете. И те казват, кой ще реши? Ще реши младото преподавателче по програмиране или професор Иванов с 36 научни титли.
който обаче е безполезен, защото нашата економика иска програмисти и софтуерни инженери, а не специалисти по механика. Или поне е полезен, безполезен в нашия контекст. Той човек не е глупав, но просто не се занимава с това, с което индустрията иска. И всъщност тия хора трябва да гласуват, за да се тръгнат. Ето затова учите, затова сега някой, ако влезе в МА, ще учи диференциални уравнения. Има ли го в твоята програма? Или ти друга ли учиш? Ще ти дойде, като ток от празен. Има нещо такова. Ще учиш анализ, анализ да е. Механика на флуидите. Механика на флуидите е приятно. Много ще хареса, пък и ще му пишеш много по-хубав код, когато. Много по-хубав. Ще ти развие мислене. Та това е първата заблуда. Там ще научат да програмираме. Не, няма научат да програмираме. Абсолютно заблуда е, ще научат да програмирате в частните специализирани академии, защото те там това е работа. Те се занимават с това да ви научат да програмират и да ви намерят работа. Това им е бизнес. Фирмите им плащат, за да произвеждат хора, които стават за работа в фирмите. И хората пък плащат, за да вземат професия и да имат работа. Добре, знаете ли какво разсъждавам аз? Това би трябвало, ако изключим какво е, какво би трябвало да ви дава един университет? Това е основната му задача. Като минеш университета, каква е промяната? Преди и след. Да започнеш работа. Това ли е първото, което ти е това? Значи един университет трябва да подготви да започнеш работа. И аз така си мисля. Ама явно само аз така си мисля и само види така си мисля. Истината е, че няма нищо общо. Ама нищо общо. Знаете ли какво значи нищо общо? Все едно училище трябва да подготви за живота. Ще го подготви за поемите на огня. Там не знам как се нарича. Това е. И за мамното детенце на Любен Каравел. И така. Втората пътя, аз сега ако съм отличник и всичко се знам и имам само шестица, знае, че става много добър. Не, на работа искат можещи хора. И най-добрите специалисти на работа в фирмите не са завършили университет, или са го завършили с тройка, нали? Или още го завършват. Примерно, аз в моята фирма имам около 20 служители. Ако изключим чистачката, портера, там и другите, от останалите има двама завършили университет. Единия съм аз. И другия е един пич, който е завършил нещо, което не е в IT сектора. Това е. Само дам пример, нали, за една фирма, която изглежда успешна и сериозна и съвременна и работеща. Значи, във фирмите се търсят можещи хора. Аз съм горд с това, че при мен преподават ученици и хора, които нямат висше образование, защото това са хора, които са инвестирали времето в своето развитие, да трупат знания, умения и практически опит, а не да доказват теоремите за механика на фуидите. Което не е лошо, просто не е за нашата фирма. Ако нашата фирма се занимава с проучване на нефтени находища, механика на флуидите ще е най-важното нещо. Само че нашия свят, в който живеем, търси инженери, търси хора правячи. Моята дефиниция за името, за думата инженер е правяч. Човек, който хваща и го прави да работи. И след тази седмица го има и това нещо се движи, работи, действа, върши работа. А в техническия инженер е човек, който там слави и други работи. Който може да направи кои чертежи и разни други. Та, вашата задача е да се научите да мислите, да пачкате и да се научите да учите. Често пъти отличниците в университета стават някакви неудачници в живота. Аз си спомням тези момиченцата, от които преписвахме на първия учен. Нали? Те ходиха да записваха всичко, след това от тях се правихме пиштови. Тая дума не съм ви казал. Но ако попаднете в държавен университет, ще е много важно. Ваше развитие и успех. И от тях няма нито един читав човек. В смисъл такъв, дето наистина да е... Примерно да е станал технически директор в голяма международна компания. За мен това е успял човек в нашия сектор. Не знам, тук приближават ли са дефинициите? Да. Учителка в провинциално училище, успял човек ли? Не. Добре, технически директор на компания от 500 души. Успял човек ли? Горе-долу. Горе-долу, добре. Ако е успял, защото как горе-долу?
500 души малко ли са, или са много? Това не мога да... А, дали са малко ли са много? Ти, добре, харесваме, мащабно мислиш. Защото 500 са малко, за България са много. За България са ужасно. България една средностатистическа фирма е под около 20-30 човека. Една софтуерна фирма, по-големите са 100-200, най-големите са между 500 и 1000, най-голямата софтуерна фирма в България е под 2000 души. България говори. Това е мен работят, нали? Стои не знам колко хиляди, но имайте предвид, че те бушенството са продавачи, консултанти и т.н. Между другото, данните за IT-индустрията в България са доста изкривени. Защото продавач на мобилни телефони са води IT специалисти. Това е по статистиката. Примерно в България имаше статистика, че програмистите са около 30 000. Не знам дали е вярно. Това са хората в софтуерния сектор. IT специалисти, дали са там, не знам, са над 100 000 или нещо. Добре, следващия мит за първокурсника, нали? Е, това мама и тати го вкарват брутално. Защо? Ами, защото за тяхното време той е било вярно. Трябва да се завърши висшето образование, тогава ще почне работа. Един вид отива и София, учи 4 години, като ми покажеш бакалавърската диплома, имаш право да търсиш работа. Ами хора, в съвременния свят това не работи така. Значи човек, който не е работил като студент, аз не бих го наел на работа. Това е страшно съмнително. Това е ужасно. Това е странно. Това е намирисва, както казват някои хора. Как така? Как така не е работил 4 години? Той какво е правил? И то в университета не се прави нищо смислено. Той е доказвал 4 години теореми за механика на фуидите. И аз ще го взема на работа за програмист. Ми няма. Ще взема един първокурсник, който му штрака към. Значи работата е част от образованието през 22 век. Това е истина. Изключения правят уния университети, където учиш по 12 часа. И ти реално бачкаш. Ти правиш проекти. Ти правиш някакви сериозни неща. Всички успешни хора, които аз познавам хиляди, те са работили като студенти. Някои, большинството от тях изобщо не са завършили, но това не знам дали. Не искам да акцентирам върху него. Те са работили като студент. Човек, който не почне първи или втори курс работа, нещо не се развива право. Аз ви питам какво ти е. Наистина, това е страшно, страшно вредно мнение, което го дават родителите. Всъщност, да не би да греша, има ли някои родители, които така мислят? Че не трябва да работиш докато учиш. Повечето деца не са си говорили с родителите. Вие сте по-малки. Може би. И не сте си говорили за това. Нашите са работили докато се учат. Това ти родители са работили докато се учат. Еми, те са най-честни хора. В смисъл, видяли са го на гърба си. Да, вие сте явно едно по-късно поколение. Ти кой е набор си? 2000-та. А, набор 2000-та, ами да. 90, те са били студенти 90 и някоя, да. И са работили. Това е било след социализма. Е, добър, значи не е сега проблем. Супер. Един проблем по-малко. Това е било по-малко заблуда. Другата заблуда, университетът е абсолютно безсмислен. Щом почна работа, трябва да се продължи. Не, хора, ви учите през целия си живот. В момента ученето се прави цял живот. Някога парадигмата е била така. Отиваш детска градина, след това училище, след това университет, след това работа. Сега работата е паралелно през целия живот и ученето е паралелно през целия живот. Докато си в училище, работиш, стажове и такива неща, за да се научиш да бачкаш. А докато работиш, учиш, за да се държиш нивото. Защото в 21 век не можеш да не учиш. Не можеш. Всеки е принуден да учи. Знаете ли, че учителите се научиха ползват софтуер? Бяха принудени на времето да правиха на хартия. Живота толкова много се променя, че не може да не учи цял живот. Така че, какво може да направите? Първо, университета е лесен. Няма нужда да не го завършите, защото е прекалено лесен. Може да ви трябва диплома. Не се знае. На мен не ми е трябвало. Сега аз съм твърде млад, да знам ми е трябва. На 60 години, ако бях го минал, ще да ви кажа дали трябва. Намерете университет, който толерира работещи по една или друга форма.
Примерно, в УНСС всички работят. Всички читави работят. Има и нитки редници за работа. Примерно, в ФМИ на Софийски университет всички работят. В софтуни по програма работиш. Тоест, ти за да си студент в софтуни, трябва да почнеш работа. Това е по плана. В смисъл, това не е изключение. Не е, нали? Защото ако учиш Софийски университет, ти по документи трябва да си студент и не трябва да работиш. Ама на практика, читавите хора работят. В софтуерния университет по идея трябва да работиш и по изключение можеш да го правиш. Ама не е окей. Това не означава, че не се развиваш право. Та, някой ден някой може да ви иска диплома и другото хубаво университет е, че там имате все пак познати колеги, приятели там да таки. Това е готово. Нали, вие ако искате да сте в тази софтуерна сфера, ви ще искате да имате такива приятели. Кога ще учите? Нали? Някаква среда. Да, тя се създава от разни конференции, от разни други събития, от тези такива места. 100% тук сте намерили някакви приятели, с които се пишете после, нали? Нормално. И така, най-важният въпрос, за който днес иска да ви поговорим, това е къде да уча. Това да кажа, че тук съм лиснал само софтуерните професии или тия около IT сферата и аз мога да дам препоръка само за тях. Трябва да се отговорите на въпроса какъв искам да стана. Ако искам да стана хардуерен инженер и да правя новите процесори, отивам в чужбина, примерно. Ако искам да стана предприемач, еми предприемача човек е по призвание. Това не става с искам. Това си е призвание. Ако искам да стана мрежар, ами записвам там някой IT университет и си хващам някои курсовете по мрежи, няма всичко, я на някой друг. И действам по тях. Ако искам да стана софтуер инженер, отивам в софтуни, защото там се учи за това. Там се учат правилните неща. Ако мама и тати мрънкат, мога да отива в ФМИ. Ако отива в УНСС, ще си разсипя бъдещето и ще махна след време, то е ясно. Или ще го завърша по инерция, но няма да ми помогне да стана софтуер инженер. Значи, ако искате да ставате програмисти, софтуер инженер, уеб разработчици, мобилни разработчици, въобще нещо около програмирането, най-добрият избор е софтуерния университет, защото там учите правилните неща от кадърни преподаватели по кадърен начин. Това, което се търси. Ако целта ви е да почнете работа в тази сфера. Ако целта ви е да се занимавате с наука, не дейте да идвате при нас. Моля ви. При нас не се занимаваме с наука. Ако искате да се занимавате, примерно да учите за търговци, да продавате софтуер, не дейте да идвате при нас. Не сме правилното място. Ние не обучаваме търговци. Търговци никой не обучава. Някой си мисля, че за търговец се учи по МСС. Това не е вярно. За търговец се учи, като си вземеш правилните книги и отидеш на правилните курсове извън университета. Така, но това е една друга тема. Ако искате да ставате дизайнери, ами отговора е, няма място в България, където да учите. Затова освен частните академии. Разни от сорта на видеоуроци. Се взимате и се развивате и записвате някаква IT специалност. Дори в НБУ има специалност графичен дизайн, на заглавие много готина. Нататък не искам да ви обяснявам. Ако искате да станете инженер по качество, знаете ли какво е това? QA. Това са хората, които чупят софтуера и го намират грешките и ги докладват, за да бъдат оправени. Обикновено, много често програмистите считат тая дейност за думопробна, така на видеото, аз съм програмист, как ще правя това все едно. Секретарка ли ще работя. Истината е, че това е една професия, която се търси наполовина спрямо програмирането. Т.е. ако се търсят 100 000 девелопери, се търсят 50 000 QA или нещо такова, която е страшно популярна, важна, заплатите са долу-горе същите, но изискванията са по-ниски, т.е. QA се става по-лесно. Просто се научаваш да мислиш как да щупя това. Има курсове за това нещо, и при нас има, и в Фредерик академията има курсове. В ФМИ има една специалност, която е нещо близко, но е... Не искам да я хваля, защото не е отваляне. Така че, ако искате да станете QA специалист, ами записвате някаква IT университет за насоченост и си го учите или от някоя частна академия, или самички, или просто отидете, почвате работа и го учите на място. 90% от програмистите и всички са се научили на работа. Това е положението. Отиваш, почваш да го работиш и се учиш. Примерно, някой от вас работил ли да кажем барман, продавач, нещо? Учува ли си за това? Не.
Къде се научва? В магазина. Чухте ли? Научва се да продава в магазина. Това е. Това е нашия съвременен живот. Програмистите се учат да работят това, което работят на работа. Във фирмата, в която работят. С древни изключения. Ако искате да ставате IT специалист, това са много професии, за които вероятно сте чували. Примерно, знаете ли това е ERP консултант? Не. Нямате ли да знаете? Аз на вашата възраст не знаете. ERP консултанта е човек, който внедрява системи за управление на бизнеса. Обикновено става въпрос за големи предприятия, където се внедрява софтуер, който струва обикновено между 100-200 хиляди до 120 милиона. Може да струва един софтуер, само софтуера. Проектът е доста дълъг и приема за организация на производствените процеси. Там се вкарват всички материали, ресурси, планиране на производството, екзекюшън на производството, quality assurance. Представете си някой, който произвежда лаптоп. Познайте дали няма софтуер там. В фабриката, която произвежда лаптоп. И това е фабрика, където да я построят, струва 1 милиард. Само за да я построят, да се създаде. И произвежда продукция за милиарди. Та, за това не сте попадали. CRM, това е, са хора, които се занимават с връзката с клиенти. Управление на кампании, маркетинг, селс и подобно. BI, това е работа с данни. Може да си чували термина Big Data. Чували сте? Модерен стана, малко като Cloud. Вау. Всичко отива към Big Data. Това са такива специалисти. Бази данни, информационни системи. Това са нещата около софтуерната индустрия. Софтуерната индустрия не е само програмиране. Само да ви дам пример. В моята фирма сме около 20 души. Аз плащам заплати на 20 души. От тях хората, които са технически персонал, т.е. хора, които вършат по същина нещата, пишат код, правят изпити, преподават програмиране и т.н. са ми колко? 9 човека. По-малко от половината. И това е нормално. Във фирми като IBM са по-малко от половината. Програмистите в IBM са по-малко от половината. Нормално е една трета. Всичко останало това е маркетинг. Как продаваш? Ти правиш софтуер. Как го продаваш? Кой го продава? Как го маркетираш? Ето аз правя обучение за програмисти. Как хората ще разберат, че ги имат? Минам 4 души маркетинг. 4 души, които се занимават с това да постат във Facebook разни работи, да правят кампания, да рисуват плакати, да правят флайери, да постват, да правят събития, да карат лектори, да записват видео, да окачват в YouTube и т.н. Аз имам 4 души, на които плащам заплата, които това правят записи. И всяка една фирма е така. Ако една фирма произвежда лаптопи, повярвайте ми, продажбата на лаптопи е много по-трудно от това да ги произведе. Защото много хора произвеждат лаптопи. Има голям конкуренция. Та, така е, има много професии, които са извън програмирането. Вие тук сте се събрали хора да програмирате и най-вероятно искате да станете софтуерен инженер. Така ли е? Супер! Значи другото е за хората, които не успяват да станат софтуерни инженери. Някой иска ли да стане предприемач? Бизнесмен? Малко самочувствие, малко... Ви цял живот ли шоколите? На 50 години пак ли шоколите? Ще видиш Майнкрафт. Ще цъкаш Майнкрафт. На 50 години ще имаш фирма и ще ходиш по олимпиадите да се оглеждат за някой свеж младеж, който може да пише код по-добре от теб. Да си го не... И пак ще ходиш. Ще ходиш за кеф тогава. И така, ако искате да ставате мрежари, ами намерете си някакви курсове за мрежари. Защото никъде няма свясно обучение в България. На БОЛ има цяла специалност за мрежи. Там е най-окей, в смисъл най-близко е до истината. А сега ще кажете защо на толкова малко места присъства Техническия университет. Нещо това е по моята класация, той е последен. То е едно от най-лошите места, където може да учите нашите професии. Той е силен в запояване, в етики, по-хардуерни неща. Въпреки, че там не правят новите процесори на Intel, така че и там не е много силен. Още няколко професори, администратор, чули сте за админа? Лошия човек, дето прави почтата, като се щупи и рекавърва сървъра. Те са няколко вида админи. Едните админи са чисто хардуерни, дето тива с кримпачката да прави камера, нали? Това са инфраструктура инженерите.
има други админи, които поддържат Linux-а да работи, които поддържат сайта да работи, които поддържат нещата. И въобще те са IT-то в една организация. Във всяка една по-голяма фирма има IT специалист. На ниското ниво това са хората, ето правят мишката, като се щупи и ти оправят акаунта там, гъмела, като се строши. На по-високото ниво това са хора, които интегрират данни. Как данните от Пловдивския офис да влязат в нашия? И как да изваря на шефа, ето тая справка, където му трябва да вземе решение къде да инвестира. Нали? IT-то е много широко нещо. Значи, вашия свят в момента е много малък. Заради недостатъчния жизнен опит, който имате. Вие не сте занимавали с фирми, много от вас може да не знаят как работи ДДС-то, например. Което като имаш една фирма и 20% от тия държавата, една почваш да мислиш за това проблем. Нали? Всяко едно плащане, не знаят какво е фактура, не знаят как работи въобще една фирма. IT бизнеса обслужва работата на фирмите и на останалия свят. Ние сме в обслужващия сектор. Ние не сме производства. Ако един аграрен производител на храни, грубо казвам, защото ако ги няма, тях ще умре буква. Факт. Ако в магазина няма хранителни стоки, ние ще умре буква. Можем без компютър да живеем, но без храна не можем. Компютърният бранш е обслужващ. Нашата задача като софтуерни специалисти е да помагаме на другите да работят по-ефективно. И това много малко хора го разбират и на тая възраст няма и да го разберете. Вие си мислите, че целта е да напиша най-хубия алгоритъм. Не, целта е да направите нещо, което работи и което на ония там, туристическата фирма или на другия овцевъда, му решавате проблема. И овцевъда вече има магазин и може да се продава мляко в цяла Европа. Или има нещо. Има една седачка, където като я включиш му изцежда мляко. Тъпи, примери дава. Или един инженер, като строи сгради, може да сметне какво става с тия сгради. Или някой прави мобилни приложения, където хората цъкат. Да, IT администратора, това са админите. Как се учи за админа? Ами отговора е хубава е някаква IT специалност за запишете. И преждевременно да си търсите начин. Най-добрият начин е просто да почнете да го работите. Как? Отиваш там, помагаш някаква фирма. Както ни в момента аз имам едно момче, което е помагач. Той прави всичко. Като се щупи компютър, го оправя, преинсталира. Нали? Това е най-долното ниво. Админ. Оправя климатиците, ако ми се щупят. Носи лаптопа на ремонт, като се щупи. Следващата задача обаче да му оправя, да му поверят, да ми се грижи за мейл системата. Ние пращаме 200 000 имейла на месец. Ако тия имейли не са получават, ние имаме голям проблем с бизнеса. Не знам дали го наричам с бизнеса, с организацията. И той трябва да разбира вече от мейли, от Linux и от някакви други неща. И лека по лека се учи. След това натрупва 3-5 години опит и отива при баш админите и почва да става истински админ и да прави сървъри, да прави клауд, да се грижи за 10 000 машини. Према аз имам един приятел, който се грижи за 200 000 сървъра. 200 000 сървъра. Един цял ден е църкъл. В щатите се намира. Той се го управлява тук. Как го прави? И той прави една машина, аплайва апдейти, пачове работи и просто размножава 200 000 пъти с един скрипт. Това го прави. Някаква клауд среда от България. Той никога не е ходил на място. И просто им се обажда, е тук изгоряе този хард диск на него. Има някакви хора там. Индийци, които черно работят. Мога да въз запозна. Така. Та той твърди, че 200 000 сървъра се управляват по-лесно от 20. Защото при 200 000 изобщо не ти хрумва да ги правиш на ръка. И всичко го автоматизираш с скриптове, а при 20 може си ги нацъкаш на ръка. И си по-неефективен. Това е друга тема. Сега, ако някой се интересува от изкуства, визуални, това са всякакви неща от сорта да правиш филмчета. Някой ги прави тия филмчета. Виждали сте по сайтовете? Едни там рисуват, правят. Това е арчеста на нашата индустрия. Никъде не се учи това. В НБУ съм го сложил, защото има такава специалност. Виж кайте, защо въобще съм сложил, като не се учат тия неща, защо съм сложил университет. Някакви университети. Защото ако сте завършили лесно техническия и кандидатствате за работа като админ, ще ви гледат по-лошо, отколко ако сте завършили НБУ или софтуни. Кандидатствате за админ. Нали? Логично. По тази причина съм ви сложил университет. Защото фирмите, когато наемат служители, те гледат все пак какво си учил. По проста причина, че един човек, който е учил за програмиране,
макар и да не го е научил, той попаднал в тази среда. Той го е искал. Той искал се занимава с това. Ако е учил туризъм в икономическия във Варна, нали, и кандидатства за програмист, ще ви е малко странно. Ма защо той човек, като е искал да стане програмист, защо е учил туризъм? Нали? Колко това си искат да запишат туризъм? Нула, нали? Значи, ви в момента записвайки някои от всички тия специалности в някои от тия университети, ви демонстрирате пред работодателя, че това е вашата област, която искате да се развивате. И те затова го търсят. Затова ви казвам, че ако искате да работите някаква компютърна специалност, нормално е да запишете някакъв компютърен вуз, въпреки че почти гарантирано той ще ви е за украса. Няма да научите от него. Но въпреки това е хубаво да го имате като бекграунд. Защото там ще научите, ще срещнете още 50 човека, които се занимават със същото. Нали? Примерно, ако искате да се развивате като програмиране, с кого ще говорите? С мама и тати, които се занимават с нещо друго? Или с хора като вас? Ако искате да попаднете с хора като вас, деца и програмиране, какво ще направите? Ще отидете някъде, където има такива. Затова, това е всъщност втората роля на университета, която може би е по-важна от първата. Първата, която би трябвало да се случи, е да ви научат. А втората е да паднете в среда с себеподобни. Хора, които искат да се развиват. Е, това е цялата история. За хардуер може би техническия. Не, че е добре, ама в другите пък изобщо не се учи. Тоест, там ще учат на някакви неща, как е бил хардуер преди 30 години. Ако искате да занимават с хардуер, отидете някъде къде го правят. Примерно в Пловдив има една фирма Олимец, която прави хардуер на световно. Тя е световен лидер в производство на хардуер. Правят платки. Чували сте за Arduino? Да. За Улин Мексино чува ли сте? Не. Това е българско първо, но и е по-добро. И open source. Но това е друга тема. Моля? Аз искам нещо, как? Вече с контролерите една дебела тема. По принцип, техническия университет имат една специалност автоматика. Тя би трябвало да се занимава с такива контролери. И истината е, че там аз познавам два души, които наистина програмират. Представете ли си? От преподаватели. Така че може би сравнение с всичко останало не е зле. Телекомуникации. Знаете ли, е тая цялата мобилна мрежа, че някой подрежи. Аз имам двама приятели, които ходят с една джипка по горите и като падне клетката, отиват да оправят оборудване. Това са телеком инженерите. Там е една такава индустрия. Там са милиони, там е една базова станция. Знаете ли колко струва? Колко ти жди акумулатор? И да го носят на гръб и го качват горе. Ето уния, виждали сте ги едни около магистралата, едни на високи курички. Може би техническия университет. Въпреки, че пак там учите на работа. Но техническия университет са нещо, там ще научите. Някакви чертежи, автоматика и т.н. Ако искате да ставате даскали, а единственото място, което ви дава лиценз за даскал, аз например нямам право за даскал по документи. Изобщо нямам лиценз, нямам такова образование. Това са учителските специалности в традиционни университети, като Софийски, Пловдивски и подобни. Ако аз искам да стана даскал в училище, това е забранено по закон. Нямам право. Виж, че имам докторска степен и там те нататък, защото аз не съм завършил педагогическа специалност. Тоест аз трябва да завърша специалност математика и информатика в МАИ на Софийския университет. И познайте кой отива там. Той, който не може да запише софтуерен инженер, защото му стига мала. Тоест, второто качество хора стават учители. Тъжно ми е да го кажа, но е факт. Такава ни е системата. Системата забранява кадърни хора да преподават. По документи, на практика си преподават кадърните хора, но не в системата на държавното образование. Тук сме в някаква алтернативна форма. Сме събрали се хора, които искат да научат, искат да дадат нещо, искат да... Има как да се заобиколи. Има как да се заобиколи, файл. Аз мога да съм лекар. Прекрасен пример. Може и този слайд да ви хареса. Я дайте. Премисли малко. Това е моята класация. Ще кажете, много може да спорим. Това е класацията за софтуерен инженер. Може да си я снимате. Копирайт. Защо? Откъде идва тая класация?
Та класация идва от моя 20 годишен опит в обучението на програмисти. Аз съм учил в МИ, преподавал съм в Нов български университет, преподавал съм в Технически университет, преподавал съм в Софийски университет и се познавам с огромно количество студенти от всички тия вузове. И съм работил с тях. Наемал съм такива хора и съм плащал заплати за такива хора. И мога да ви дам някакви аргументи. Къде кое е хубаво? Ами за софтуерен инженер единственото място, където наистина се учи това. По начина, по който го очакват фирмите. Тоест, както ви казвате, нали, очаквате от университета да подготвят. Да ви даде професия и да работите след това, нали така? Аз не знам друго място, освен софтуерен, където това е основната задача и частните академии. И тя ги слага там. Тоест, това са Америка академията, да кажем, софта, как България, потом. Значи в ФМИ на Софийски университет, там задачата им е да направят интеграли, диференциални уравнения и други, и помежду другото има и програмиране. В Техническия университет, там задачата им е да учите заедността на цимента и разни такива, защото имат такива преподаватели. И ако не го учат, трябва да ги изгонят, ама тия преподаватели, те трябва да вземат решение. Нали разбирате, преподавателите трябва да гласуват собственото си напускане. Или трябва да се преквалифицират, което те не искат да го направят, защото те живеят в миналия век. 21 век човек трябва да е гъвкав. Ако след 5 години не се търсят програмисти, аз ще стана друг. Ако се търсят специалисти по енергетика, аз ще ходя да правя соларни панели. Защото аз съм активен член на това общество. Искам да съм да правя нещо смислено. Те обаче няма да правят. Това е друга тема. Сложил съм и някакви звездички. За мен преди софтуни ФМИ беше най-доброто. Или по-скоро място, което е най-малко след. Дал съм аргументи на тази филм слайда за всеки един от тия университети. С някакви аргументи. Естествено, не ме приемайте като чиста монета. Може би съм пристрастен, може би съм краен, може би съм такъв, който не харесва математиката, например, което не е по вкуса на всички. Това са моите класации. На НАТО, не на Министерството на образование. Те имат друга класация. Ние там не сме университет, окей, не сме, ние сме софтуерен университет. И затова имаме по 1000 студента на месец. И така, защо е тая класация? Ами, общо взето ФМИ е най-малко зле от другите. Там хубавия момент е, че разрешават хора от фирмите да преподават. И това ги прави малко по-близки до реалността. Това е големия минус на ФМИ. Най-вече. Не толкова, че са в добро място, а че разрешава някои хора, примерно от САП, да дойдат да водят курс по Java. А САП си изкарват хляба с Java от 20-30 години на САП. Примерно. Варненски свободен, ще видите програмата, доста читава е направена, и Бургаски свободен, това е причината ние да работим с тях. Ние сме им партньори, всъщност те издават нашите дипломи. Сега малко. Така, индиректно казвам. Ако искате диплома за висше образование, учите при нас в Софтуни, може да си я вземете от тях. Те са ни партньори, 2 години учите при нас, 2 при тях, те ви дават диплома. И признават нашите изпити. Това е неофициално, съм го казал, защото официално по документи ви се явявате втори път на изпита, а ние не съществуваме. Защото ние няма как да съществуваме, ние сме ООД. Закон за висше образование, ООД-то не може да обучава хора. Ние нямаме лицензи, разрешение от държавата да обучаваме хора, но какво да правим? За разлика от държавата. Та, по-нататък, Нов български част е университет, много се старая, обаче аз съм преподавал там, нивото не е много добро. Там едни хора, ето им се учи, има едни хора, ето не им се учи. И така. По-нататък, американски е голяма странна птица, ужасно скъпо, а нивото е слабо. Ама мега скъпо. Той е 10 пъти по-скъпо от всичко останало. ФМИ Пловдив се опитват нещо да иновират, карат някакви преподаватели, ама имам хора, които, щом хора се отписват, там идват при нас, нали, явно има защо. И нататък не се сетя псевдо, нали? Псевдо говоря за нашата специалност, но те и за това, за което се направим, те и за това не става. Факт. Ако искаш да станеш търговец или маркетинг специалист, да не мислиш, че не се сеща научен. Почваш да го бачкаш и ставаш там. Няма къде друго. И за другите специалности. Така, може би единствено за лекар в медицинския университет, но и си още учи за лекар.
Тоест има някакви засичане между заглавията и съдържание. Значи, университетите ви продават заглавия. И ти ще кажеш, тук ще уча роботика и кажеш, леле, супер яко. И в роботиката един чичка пише на дъска с тимишир. Това ли е роботика, във питаваме? Това ли е роботика? Колко робота той е пратил на нас? Или е направил? В България роботика прат 5 човека. И те не са в университета. И така, няколко думи. За софтуни, с две думи, учи се каквото трябва и както трябва. Какво означава какво трябва и това, което фирмите искат. Ако отворите сайтовете за работа, ще видите какво търсят. Жалко, че нямат интернет в момента или отворят сайт за работа. Учат се технологии, веб програмиране, бази данни, веб услуги, клауд, и конкретни езици, прием, PHP, пък JavaScript, пък HTML, пък Bootstrap, пък jQuery, пък не знам си какви неща. Учат се много сериозно с реални примери. Примерно, един от курсовите проекти е да си направите нещо като Facebook. Малтадо, я работиш. Ако не го направите, не може да завършите софтуер. Но това е само един от 25-те проекта. Вие правите 25 пъти практически проекти. Прямо трябва да правите игра от сорта на Tetris. В началните курси. Но от край до край работещите и да я направите, да я презентирате в екип с работа, с Source Control System, с GitHub. Тоест учим нещата, които фирмите искат. На нас фирмите не плащат да им произвеждаме хора. Те дават стипендии, те го дават най-вече под формата на стипендии и други начини. Ако ви сте от топ хората, може да учите абсолютно безплатно, за 0 лева на семестър. И в момента 10% от хората учат на тая такса. Таксата е 480 лева присъствено, 240 за онлайн. Аз ви препоръчвам присъствено, ако искате да ставате девелопери, ако искате да станете програмисти, всякото е специално за вашия кръг, тук че вие вече програмирате какво можете. И там ще трябва да научите технологиите. Примерно, как се пишат стори процедури в SQL Server. Примерно. И как се прави data binding в Angular.js. И разни етики неща. Това ще ви е интересно. При нас хората почват от нулата и учат няколко месеца основи на програмирането. След това, ако ги приемем, има приемен изпит. Ако ги приемем, продължават да учат един семестър технологии, сървър, база данни, клауд, услуги, веб сервиси и подобни неща. Един семестър клиентски технологии, HTML, CSS, JavaScript, ама JavaScript на много дълго с съвременни single page application и подобни работи. И един семестър учат общи неща, като обектно ориентирано програмиране, качествен код, там unit testing, teamwork, умения и подобни неща. Работата при нас след третия семестър е на практика не задължително, но е по програма. Тоест тя не е изучение, тя не е нещо нелегално. Някой почва още след първия семестър и доучават и така. Има ли диплома, защото това всеки го пита, родителите казват, те са фалшиви. Ами, зависи какво наричате фалшиви. Ние не сме висше училище по закона за висше образование, ние не сме твърдяли такова нещо. Ние сме ООД. Частна фирма, като магазин от среща, който продава сам. ООД сме. Нямаме лиценза Министерство на образованието и не искаме да имаме. Знаете ли що? Защото ние ще ни кажат, пич, това ти е програмата, това ти е учебника, учи. И аз ще ни кажа, не, аз ще направя образование. Не, не е обучение по твоя учебник. Просто държавата слага такива ограничения, с които ние не сме съгласни. И затова не искаме да се лицензираме. Отделно пък, че е много скъпо и много и трябва да разреши парламента, министъра, па не знам си кой пък, ако евентуално стане. Но с две думи, ако искате диплома за висше образование бакалавър, една-две години учите при нас, една-две години в друг университет партньор и си я взимате. Ако не ви трябва, учите само при нас. Това е положението. И така, това е единия вариант. Минусът е, че не се занимаваме, не знам дали е минус, с математики, с теории, с наука, не се занимаваме. И не обхващаме всичко. Примерно, не произвеждаме за момента embedded инженери, които... Или, примерно, не произвеждаме специалисти по механика на фуидите. Не знам дали може да е минус. Какво друго? Какво може да очаквате в FMI? FMI са води най-елитното място.
таксата им все повече се изравнява с нашата. Те са на 750 лева такса на година, ние сме на 960. И само, че те нямат безплатно, пък ние имат безплатно за най-умните хора. А базовото ниво по програмиране е приемливо. Все пак там се учи програмиране. Още първи курс. Вярно, учи се на дъска или поне, може би, вече имат проектори. Но все пак се учи. Да, учи се C++, което в индустрията се търси по-малко, но това не е проблем. Се учите програмиране, ще преключвате бързо между езици. В момента, в който научите 5, 6, 8 езика, деветия изобщо няма, дори няма, трябва да учим нов език, добре, все едно, трябва да обядвам друг ресторант, не в стария, няма проблем. В МИ има едно хубаво нещо, което ги правеше най-добрите преди да се появим, може би тия частните академии, че има изборни курсове. Те какво правят? Ами преподавател от някъде. Прямо идва от фирма и те се занимават с machine learning. Идват и правят курс. Човек, който работи в индустрията, правят го абсолютно незаконно, естествено. Но намират начин, както Яшо правят, не знам дали му законна школата, но намерил начин. Законно е. Законно е, спокойно. Горе-долу законно. Става просто, че има някакви изисквания и ти за да преподаваш в университета, трябва да имаш висше образование, например. Не можеш да нямаш. В нормалния случай, за да водиш курс с лекции, не упражнения, трябва да си поне доцент. А познайте, ако си поне доцент, дали някой ще научи на JavaScript. Колко доцента познаете, които пишат на JavaScript? То няма таки. И така, хубавото на FMI, че може да работи от първи курс. Тоест там е разпуснато. Разпуснато, аз да ви разкажа моя експириенс. Отивам в началото в FMI, понеже съм завършил там, и виждам, че няма смисъл да ходя. Някакви старци пишат там някакви теореми с тибишир на една дъска. Стават целите мръсни в тибишира, трият се на гъбичка. Аз също съм преподавал с тибишир, между другото. Тогава нямаше лаптопи, нямаше проектор, беше гадни времена. Сега може би се почна да пишем на ние дъски, дете с тибишира с маркер. Да. Но хубавото беше, че аз спрях да ходя и хорех, учех по една седмица, като дойде сесията, по една-две седмици, чупя се от работа, отивам и си взема изпити. И това беше моето. Завърших с 5,90. Хорех само на изпити и спомням на изпитите как преподавател викам, аз теб не съм те виждал. И аз викам, а господин преподавател, аз не съм те виждал. Много ми е приятно се запознаем. И тия нещарията да сте ги учили, аз ги пиша от четвърти клас си. Той вика, чакай, проверим, аз знам и съм готов. Е, по математиките не бях толкова отворен, защото не ги знае. Гледах нещо да препиша, ама да, викам, аз съм фото, не мога да те натера. Мила душичка и така. В МИ средата е хубава. Въпреки, че беше, сега приемат с 2,50. Което означава, че част от хората стават. Част от хората не стават. Когато се събереш с хора, които не стават, знаете какво става вас. Почват да ви се проявяват тъмната страна. Да къде ще учим? Да ще пие. Примерно. Та, FMI е окей. Особено за тия, които вярват на държавната диплома, тия, които искат да учат математика. Минус е, че се учи много математика. Доста. Анализ 2, интеграли, двойни интеграли, тройни интеграли, след това се учи дифференциални уравнения, учат се числени методи, което не е нещо лошо, ама ако хората знаят какво е знаят и правиха код, защото резултата от числените методи е софтуер. Само ще ти го преподават на теорема. Пример, да. Тя база е питат на школи по Game Development, тия знания биха ви били полезни, да. Когато искате да си направите много шансова игра с интересна геометрия, с примерно с някакви 3D-та, това са неща, които да, не, има фирми в България, които се занимават с 3D анимация. Даже и доста големи, като една така IKEA софтуер. Има и други. И може да се... Няма да ви е вредно да научите тия неща. Не е нужно да сте студенти, но те не ще влизате на лекции. Така, аз от години си мечтая да понауча някакви неща да си припомня, правейки се на студент. Ще ви разкажа един случай. Интересно ли е за Game Development?
точен. Един колега искаше да стане гейм девелопер. Той беше точно повече по такива кръжоци, последната година се запали, като по-малък, и искаше да стане гейм девелопер. Аз викам, пич, то в България има там 4-5 фирми, по-сериозни. Не, аз искам това, викам, ако искаш да работиш, нали, много повече работа има за web developer, което е вярно. Тоест, да си web програмист и да правиш сайтчета, динамични електронни магазини и т.н. Има работа, да кажем, 50 пъти повече. Обаче той искаше game developer. В един момент успях да го убедя да се научи да програмира. Той записа в академията на Телерик, завърши я. Не беше от топ студент, но я завърши така с прилични резултати и почна да работи в Телерик. Работи една година в Телерик, във фирмата Телерик. Там някакви съвсем други неща и каза, аз обаче все пак искам да стана гейм девелопер. Напусна Телерик, естествено тегля на майна на FMI, съвсем нормално, и почна да се учи сам математиката. И вика, на мен ми трябва графика, трябва ми геометрия, трябва. Отиди в Курсера, намери се топ университет, къде предава истински адекватни хора и почна да учи това. И той вика, леле, аз си мисля, че в FMI-то поне математиката има на ниво. Той ми каза, че и математиката им е зле. Защото тия хора са теоретици. Има огромна разлика. Тия хора искат да пишат на дъската теория. А за да правиш игри, трябва да пишеш код. И ти мислиш вече не от гледна точка на интеграла, а от гледна точка как видеокарта да го направи това нещо по-бързо. Например. Едно умение, което... Така че не мога да кажа, че е непременно вредно в FMI цялата тази математика, но със сигурност не е необходима за 98% обявите за работа, с които ще се сблъскате. Освен това, вие с математика вече ще се сблъскате, защото сте имплементирали алгоритъм на Крум. Кроскал, значи знаете дефиниция за крайно ориентиран граф, най-вероятно знаете какво е и крайно автомат. Само една от 4 групи тук са. Окей. Май много бавно карам. Две думи за Варненски свободен. Може да им разгледате учебната програма, почти няма математики и излични неща, което е супер готино. Поне на програма изглеждат окей. Тоест по план не учат диференциални уравнения и са решили, че не им трябва. По план учат да кажем някакви неща, които са предприемачество. Примерно разни неща като хардуер, много видове програмирания, бази данни, етки. Нямам интернет, за да ви. Нямам интернет, така да ли? Имаше интернет. Имам ли? Абе, много, много ще отплесне. Може би минус е високата такса, около 2400 на година, която всъщност е по-ниска от на FMI, защото на FMI таксата е 1500, които държавата ги дава. И 750, които те ги искат, нали така, колко стават? 2250 е добре, значи нещо подобно. Само че ви, като крайен клиент, вас ви интересува колко излиза от вашия джоб. От вашия джоб би излязло 750 на година в FMI. Безплатното държавно образование. Във Варненския свободен едно от най-готините неща е, че там е индивидуално внимание. Там има супер гъвкавост. Ти ще кажеш, не може да се подготвиш, но добре ще дойдеш друг път. Искаш ли дата да ти даде индивидуално? Искам. Ще нямат студенти достатъчно и се грижат за тях. Сега едно представете си, едното дете на баба, имате 8 баби, едната иска да ви изготви, другата иска да ви нахрани, третата иска да ви оплете пуловер. Това е положението. В софтуни не е така. В софтуни ние имаме 1000 човека на месец. Ние не ги познаваме тия хора. 1000 човека на месец идват физически в зали. Предната събота започнаха 5 нови групи по около 200 души. Естествено, че от тях още на втората седмица отпадат. Нали? Вие сте били по кръжоци. И много хора почват, ама 20% продължават напред. О, да влезеш в Теленор Смарт Мин, паролата е 5 прасета. 5 прасета? Това е много интересно. Ама... 5 е число. Не, това е много излишно. 5 прасета и 200 марки. Абе, няма да занимавам с това. Две думи за Бургаски свободен. Отново частен вуз. Моето мнение е, че Варненски свободен частните е по-добър. Малко по-ниска такса имат. Имат страшно готина сграда. Въобще лъскаво е направено. Програмата им е пак
подобна на другите университети. Там не са разкарали математиката, което партньор са ми, но сега не мога да си кривя душата. Програмата им е подобна на ФМИ. Само, че са частни и са в Кавказ, имат гъвкавост. Може да учите там дистанционно, в разни форми има най-различни. Но някои хора записват при нас, за да станат девелопери и вземат професия. И там доучват още няколко курса, си вземат диплома за бакалавър. Ако им е цен. Аз пак кажа, според мен не е лош човек да има диплома. Не отнема чак толкова много усилия, за да избягаш от там. Няколко думи за Нов български, аз казах, че съм преподавал там. Общо са добри преподавателите, подбират ги. Имат отлична организация. Значи там отиваш, има учебна система, всичко е направено, организирано на входа, има портиер, обясняват. Ти представяш, влизаш да питаш нещо и ти се карат. Нали човек в първи момент е очуден. Вие не сте ли свикнали да ви се карат, като ти питате някак? Особено в държавния университет. Отиваш и хората да гледат като човек, не като някой, на който искат да се скарат. Нали? Което на всякъде в частните университети е така. Защото там ценят човек. Държавните университети, държавата им плаща едни пари. Ако те обслужат добре и не те обслужат добре, те вземат еднакво пари, защото обслужат добре. Нали така? Все едно, вие да ходите на работа и ако ходите или не ходите, вземате еднакво пари. Че за кого ходите? Ако преподават добре и не преподават добре, взимат еднакво пари. И ако не преподават добре, не могат да ги махат. В частните университети не е така. Ако един преподавател е калпав, просто ги махат. Логично, нали? Ако ви плаща за това, ще търпите ли някой некадърник? Ти си шеф собственик, си направил си университет, ще търпиш ли един некадърник, по който студентите да бягат и да се отписват? Да? А примерно Варненския и Бургарския свободени българските имат ли лиценз? Има, да. Въпросът е за дипломите. Дипломата във Варненски свободен, Бургарски свободен, на БУ. И ФМИ на Софийския и Техническия е едната. Това е официалната диплома с стикера на МОН. Стикера на Министерството на образованието е, те да се каже, лиценза. Когато го има този стикер, тая диплома е валидна в цяла Европа по законите на Европейския съюз и съответно и в цял свят, защото целият свят вярва и на Европейския съюз. Така че, значи, България няма такива неакредитирани дипломи. Той период мина. Имаше там едни ментел университети, нали, дето печатаха дипломи. Контрола е много строг. Министерството на образованието следи. Значи всеки университет подава кой е студент. Ти ако не си бил минимум 3 години подред студент да си предаван в регистъра, няма как да ти се издаде диплома. Освен ако не е фалшива, ама то нали знаеш, че като ония вид за книжката, фана ли го един. Ама ти, що ти е фалшива книжката? Ще де да знам, аз като я купувахме кака чиста си. Да, ако не си купувате дипломата, България, тия университети са си окей. Няма такова нещо като фалшива. Те са акредитирани, има ги в сайта на Министерството на образование, дипломата е с стикер и т.н. Еднакви са. Тоест, вижте, от гледна точка на диплома са еднакви. От гледна точка къде е по-добре, ами това е вече въпрос на авторитет. Нали? Да кажем, че Софийския университет има по-висок авторитет, примерно от Шуменския. Принципно, нали? Така е в световния мащаб. Дипломата от Станфорд и от не знам си какъв колидж, те са еднакви. Просто един е по-известен, има по-голям авторитет, но от гледна точка на документ са еднакви. И да, софто ни издава сертификати, не дипломи, и нашите сертификати са една тъпа хартия, където никаква работа. Не знам дали ще свърши работа, но не дипломата, която ви трябва. Няколко думи за Пловдивския. То държавните опитват се да иновират, направиха сега една нова специалност, уж поразкарах математиката, уж водят някакви хора от индустрията, от частните фирми, но това, което чувам от колеги е, че абе на думи много добре го докарват. На практика Пловдив винаги е било по-слабичко от София и има някакво предимство, че имат малко повече гъвкавост, защото нямат студенти. И могат да се направят. Не знам дали е ниска 640 лева такса. Доскоро се учеше много математика, сега направиха една специално с по-малко математика. Но те от хора, които учат там, съм чул, че не е някакво много добро нивото. Американския, забележете таксата,
около 18 000 лева, колко са там? На година. Почти 10 пъти повече страна. Абсолютно незаслужено и с две думи не ходете там. Аз не мога да разбера защо има хора, които отиват там за тая специалност. Американският университет за бизнес специалности е най-доброто място в България. Но за бизнес специалности. Примерно да учите фирмено управление, бизнес администрация и такива неща. За IT специалности ми техните студенти идват да учат при мен. Това е достатъчно показател, защото искат да бачат. Нищо особено. Хубавото е, че е супер строго. Научават на дисциплина, но научават на бачкане, което не е малко. Българите, нали знаете, че много често са едни разпуснати и ти му кажеш ела това, той вика, ама той е петък. Идва 2:30. Там е дисциплина и научават. Нивото е добро, защото студентите са неприемливо много. Примерно един колега, който завърши там и само за това, че е завършил там, отиде да работи в Microsoft. Естествено, че при нас. В смисъл, за да има знания. Но тяхната диплома се цени, защото там са само на английския преподаватели, предимно от чужбина. И така, техническия университет, бягайте бързо от там. Честно ви казвам. Аз съм се натъквал, феодална система, подкупи и такива работи. Може и без подкупи да завършите, ама ще си поискат по някое време. Така е фуни съвсем друго. В МАИ, прео на Софийския, никога не ме искал подкуп за нищо. Което много му чуди, но е така. Аз съм завършил 3 образования, т.е. 7-8 години съм учил. Там никога не съм искал подкуп. Докато в техническия за добър ден, дайте сега да оговорим финансовата част. Аз отивам да им боря курс безплатно на студентите, за да им дам знания. И те ми казват 600 лева на месец, ще ти струва това нещо. Едно той човек. Пример ви дам. Нивото на програмиране е слабо, въпреки че в последно време има 2-3 преподаватели, които са читави. То винаги има изключения. Сеща се, в училище винаги има 2-3 учителки, които са свестни. Еми, това е в държавния университет. В частните обикновено всичките са свестни, или поне 90%. Но там най-големия два огромни проблема. Един е, че имат много строга дисциплина и просто не те оставят да работиш. Съответно, не можеш да се развиваш. Тоест, или прекъсваш, или работиш. Много ги държат на разни протоколи, отиваш и правиш едни чертежи, ако не ги преведеш, се тръгваш. Второто нещо е, че няма външни преподаватели. При тях е забранено, така е политиката. И не може при един човек, дето работи на Java, да дойде да преподава Java. А просто е забранено. Заради което те просто не са в час, естествено. Когато чакаш човек, който през живота си не е работил в фирма, но да учи на това как се работи в фирма, резултатът е ясен. Така че не ви препоръчвам това. Това е едно от най-лошите решения, ако искате да учите програмиране. И това може да е хубаво решение, ако искате да учите телекомуникации или някаква друга специалност. Казвам, че технически е зле като цяло. Технически е много зле за нашите специалности. И е окей за други специалности. Преако учите машинно инженерство, отидете там. Къде е друга решение? В Пловдивския технически или в Варненския технически. А тук липсват някакви други. Тук слагам всички технически. Варненския технически, в Пловдив има технически, долу горе като това са. Като ту София. УНСС, бягайте бързо. УНСС с програмирането няма нищо общо. В моя екип работиха два мене там са учили. Те там са учили само за диплома и общо взето там има някакви икономически информатики и такива. Не има силата. Тя никъде не има силата, между другото. Там още трябва да обучават икономисти. Добре, че хората отиват да поработят, да се научат, защото нивото е трагедия. Примерно 2015 година маркетинг е равен на дигитален маркетинг. Тия хора нямат Facebook профил. Те не знаят какво е маркетинг в Facebook, пример. Те не знаят какво е Google реклама. Това е нещо, което задвижва бизнеса 2015 година. И така, няколко думи за в чужбина. Ако все пак искате чужбина, само една препоръка имам. Изберете елитен топ университет. Всичко друго е тъпотия. Просто да отидеш в Калпав университет, не отиди в Шуменския. Ако отидеш в университета в едно село в Холандия,
Знаеш колко много има? Нивото е като в Шуменския. За какво да ходиш там? Какво ти дава? Ако целта е да избягаш от родителите, пак има и други варианти. Долнопробни университети има по целия свят. Хора, не си мислете, че ако учите в чужбина, там са пълни. Какво мислите, че един средносвещенски германец е пълнен от вас? Ми не. Просто не. Един средносвещенски... Има малко повече дисциплина, да. Но не е пълнен от вас. Един средностатически немски университет не е по-добър от Софийския. Просто много хора се заблуждават. Да, в Германия заплатите са по-големи, но не е и на програмист. Един програмист в Германия не живее по-добре от колко в България. Като теглиш приходи, разходи, колко му остават 45% данъци и като плати 2000 евро за наем, живее от къща, и остава, че живее с по-малко пари, отколкото в България. Така че в чужбина не е по-добре. На хубавите места обаче е скъпо и единственият шанс да учите на хубаво място е да сте наистина топ и да се преборите за стипендия. Примерно да учите в някои ДТС. Изварил съм ви една от класациите. Само да кажа, че класации има много. Това е много хубав спорт, така популярен. Да правиш класации. Всички там си имат методология, критерии да оценяват. Всеки може да направи класация. Аз също съм направил класация, така че виждате как се правят класациите. Това е по една от класациите. Е, там има източен отдолу. На MIT, аз ще ви кача на моя блог си цялото нещо, за да ги имате тия линкове. Въпрос ще ли вече? Да, Абрам, колко не се че програмисти? Ами отвори класациите и разгледай. Нямам представа точно за него. Знам, че MIT са водени на MIT, такива като Станфорд и подобни, Карнеги Мелон. Това е за компютърните специалности, класацията, и тук съм дал само топ 7, тя класацията си е по-дълга, аз май не съм не можа да се закача за интернет. Пак кажа, че това е една от класациите. На мен са ми попадали 7-8 класации, едните ги правят там, UK институт, по не знам си какво, другите ги прави някакъв, не знам си каква асоциация на... Сещате ли си го? Просто има много различни... То няма... Все едно да го питате коя е най-добрата кола. Еми, по различни критерии, различни. Не всички знаем, че нали, BMW-то е по-хубаво от Жигулата. Нали? И в България, ако сме на ниво Жигула, там са на ниво BMW, Tesla и някакви по-така съвременни. В MIT, що е готино, защото там са хора, там са големите фирми, там са наистина, но там не приемат лесно. Особено на стипендия, по 2-3 на година от България отиват там. Не повече. Това е. Не е чак такъв парадокс, защото колко от вас са били първите трима на някое национално състезание? 2-3, да. Ето. Не. И колко от вас ще кандидатстват там и колко от тия кандидатстват ще ги приемат? Също и колко вкусно да си тихнеш на капа. Супер. Това е една от класациите. Това кажа, че има много класации и подредбата е различна. Това е General. Това е обща класация, ама не за IT, а въобще. Тук се включват и икономическите специалности, и лекарите, и въобще образованието. Мен ме очуди, че MIT е на първо място, но зависи от критериите от класацията. Гледал съм на други класации, Харвард е на първо място. Тук Харвард се го сложи на четвърто. Но общо взето в US и UK са добрите, има няколко китайски по-силни в топ 20. Абе, беше готино наистина да се закача за интернет. Ема не можах. Еми, не искаше ме. Connect и сега трябва да ми поиска парола, обаче нещо му трябва време. Нямам време, не искам да държа 100 часа. Ако въдържа 100 часа, ще искате и почивка, пък аз не искам да правим почивка, защото имам още... И така? Не, аз искам и малко поговорим накрая нещо. Не, мисля, ще си лакаме за гимназиите накрая. Развитието не идва на готово. И ако искате да станете софтуерни инженери, просто това трябва да работи. Не си правете иллюзии, че стане без да го работи. И понеже сте хора, да ходите по състезания, кажете ми, познавате ли някой, който е в топ там, първенците от състезанията и не си иска се обеза да решава задача. Ти не си решава задача и си първенец.
Браво, бе, гледай, вижте, гени имаме в тази стая. Не решава се това, но много си си това, по международни хора. Имам бронзо тогава в България. Гледай, ти тук сме се събрали с гени. Браво. Дай Боже всеки му. Аз решавам дело, дошли 10 години задачи. И аз съм бил първи, 10 пъти, но аз съм го постигнал с много труд. Явно има и друг начин. Браво, ево. Е, ако нямате таланта на тия вашите двама колеги, бачкайте. Трябва да се работи. Не става с теория, с четене на книжки няма се научи. Става с писане. И вие все пак сте писали. Окей, не решавате ли нощни задачи? Ма не сте се научили с четене на книжки или с... Четене на неща, аз писане няма. Е, след това писане. Ма сте писали здраво, нали? Колко часа писане имаш зад гърба си? Я направи една сметка. Прямо! Що? По колко часа на ден се занимаваш средно? Или на седмица? Не знам, завиши седмица. Значи трябва, трудно му е да направи сметка. Аз съм си правил сметка. Примерно аз ако се занимавам, да кажем, малко тази, препрограмирам средно, да кажем 20 часа, 30 на седмица, по 50, 1500 на година, ако го правя от 5 години, 5000 часа. За мен 5000 часа е добър бекграунд. Не може никой да ме убеди, че с 100 часа практика може да е добър. Не може. Искам да го видя на живо това нещо. Ти колко часа практика имаш? Повече от 100 часа. Повече от 1000 часа? Един китен е 100 часа практика. Един китен ви дава 100 часа. А който от 5 години, нали? Тоест, не знам, ти може би подценяваш или не си обърнал внимание колко много време отделяш, или просто си го натрупал годините, но нещата стават с бачкане. Не можеш да станеш добър без бачкане. И някои хора казват, добре, сега ще бачкам, ще напусна университета. Ако това е вашия начин, окей, но не е необходимо. Университетът е прекалено лесен, за да го напускате. Той се минава е така. Кажете ми сега, колко от вас се спукват да учат, за да си завършат училище там в родство. Не виждам една дигната ръка, има две. Колко от вас много-много не си дават зор, имат кои оценки в училище? Почти всички, виждате ли? Така и в университета. Значи, това е положението. Няма нужда да напускате университета. Може и така без много-много си давате зор, да си го завършите. И с вас хората не ги съветвам да дропват в университета. Всички ми казват, ама Бил Гейтс не е завършил. Не е завършил, защото е трябва да работи по 15 часа на ден. И не му останало време за университета, а след това той почнал да става по-важен от самия университет. Всъщност. И нямало нужда да те, нали, университета е трябвало да се молят той да отиде при тях, а не той да ходи до там. Да участвайте в всякакви проекти, конкурси, олимпиади и такива неща. Хората, които, знаете ли, аз съм ходил много дълго време на такива олимпиади. Имам страшно много приятели, познати и тантатък. Ти като се видиш 10-21 човек, нали, пое такива състезания, ставате си приятели, познавате се. Значи тия хора ще ги разделя на няколко вида. Първо няма нито един, който да е неудачен, който да не е успял в професията си. Няма, не познавате. Второ, по-голямата част са или технически директори, или нещо на много високо ниво в голяма сериозна фирма. Или имат собствен бизнес. Тоест, са минали периода на аз съм добър, аз съм тим лидер, аз съм технически директор и са направили собствена фирма. Или са в Google, Microsoft и подобни места. Всичките фирми. А познайте защо хората, фирмите търсят хора като вас. Защото ви сте показали, че искате нещо повече от нормалния традиционен човечец, който отиде да пибира и да пуши трева цяло лято и да се излежава. Та, в университета каква е стратегията? Карайте го помежду другото, дай да не го завършите там нормално и да нямате частици голяма работа.
ще видите, че хората, които имат частици, не са хората, които са добрите в индустрията. Не е нужно. Участвайте в всякакви проекти, конкурси, олимпиади и подобни. Ходете на смислените курсове. Кои са смислени, ще отидете като идете един-два пъти или просто питате някой, който вече е бил. То е ясно, кои са смислените. Във всеки университет има смислени и не толкова курсове. Учене или работа, ами за мен е и двете. Трябва да се съчетава. Първо, ученето е за цял живот. То не е еднократен акт, както беше направено. Виж, учите цял живот. Аз в момента уча. Аз вчера учих. Вчера учих. Ето на 35 години съм, вчера учих. За да мога да си държа нивото и да си спрац. И да си поддържам формата. Вчера учих някакви неща там за перформанс тестинга в Dotnet Framework, защото ми се наложи. Това не го знае как се прави. Това не четох, гледах курсове, гледах книги, гледах материали, научих го и го направих. И това е нещо, че правите всеки ден. Цял живот ще учите. Не знам, може би няма да учите, ако сте таксиметров шофьор. Ще учите новите квартали, като ги построят. Това е, което ще учите. Но в нашата професия ви ще учите цял живот. Работа също е важна. Ще работите цял живот. И някои от вас може би ще се пенсионират млади. Ще изкарат 300 милиона и няма да им се работи, но пак ще работите за кеф. Съчетавайте ги учене с работа. Най-добрият вариант е, докато си в университета, да почнеш да работиш. Някой от вас, между другото, бачка уре, така да ти май каза. Да направи софтуерче за някоя фирма, сайтче. Това, това ти дава друга перспектива. Да, ти между другото може да споделиш. Това е разликата между задачките, олимпиадите и това да отидеш в реален проект, където някой ти плаща. И много поразлично, защото в реалния проект реално той е много по-голям. И нещо, което се прави за един час или за два часа като състояние. Има много повече неща, за които трябва да гледате. Да гледате дали кода ви е добре написан, дали след това може да се ориентирате в него. Ще да мислите как някой друг ще работи с вас на това, който е след това, примерно. Ако имате партньор в фирмата, как той също ще иска да разбере това, което ви сте направили. Съответно, да го направите така, че той да знае и така нататък. А също обръщал ли си внимание на бизнес страната? Че крайният човек иска да му се свърши работа и не го интересува ти точно каква база данни си ползвал и какъв JavaScript си написал. Да. Това е нещо, за което още не сте достигнали и ще се сблъскате след време. И така, последният слайд, с който искам да завърша е от кого да взимаме съвети. Постоянно някой иска да ви дава съвети. Това е най-търсената, нежелана професия. Мама и тати иска да ви дадат съвет. Учителката иска да ви даде съвет. Всеки иска. Аз за мен си взимам съвети от хора, на които искам да приличам. Прямо за спорт, взимам съвети от някой, който наистина е спортист. Ако някой е 180 кг, няма да го питам за спорт. И за здравословно хранене, повярвайте ми. Защо тогава слушате учителката си в кой университет да учите? Тя ли е успяла? Тя ли е той, на който искате да приличате? Защо взимате съвети от родителите си, къде да учите и дали да ходите в чужбина? Окей, ако те са учили в чужбина, ако те са с опита, слушайте ги. Но ако не са, не дейте. Това е някаква много тъпа грешка, която масово я виждам всеки ден. Ама той те ми каза. Ама тя дъскалицата, на мен дъскалицата на времето ми казваше да уча математика, защото компютрите са тъпоти. Баща ми казваше да се занимавам с изкуство, защото програмирането е тъпа работа. Но не съм ги слушал. И така, ако слушате мене, замислете се пък на мене и искате да приличате. Ако аз не съм човек, на който искате да приличате, не ме слушайте, защото аз ще ви дам тъп съвет за това, което искате вие да постигнете. Така че, ако искаш да бъдеш успял, слушай успелите, гледай успелите. Старай се да приличаш на тях, това е съвсем естествено. Ако искаш да бъдеш даскал в училище, случай даскалицата си. Постоянно имат някои хора при мен, ами ти що ти е в техническия? Ами то в техническия много тъпо, те там не знаете, не знам какво, нищо не научих, идвам при вас. Ама, а ти защо ти там? Еми защото даскалицата така ми казва. А ти като не ли искаш да станеш? Ами не. И що слушаш? Не знаете. И така, това ми беше темата. И сега ще се радвам на някаква дискусия. Той аз имаше предложение,
Нещо ценно остана ли във вас? Имаше ли смисъл това нещо? Да. На какво не успях да отговоря? На всичко отговоря. Глупости. За това време, да, не знам. Добре, ми по принцип трябва да работим, обаче повече фирми май не взимат някакви малки хора. Повечето фирми не взимат някакви малки хора, ами аз взимам аз най-малките, които съм наемал, са 9-ти клас. Всъщност не взимат най-малки хора, знаеш ли защо? Заради това, че те не могат да си позволят да отделят достатъчно време на работа. Ако ти конкретно търсиш стаж, свържи с мен, ще ти намерим. Примерно стаж. Второто нещо, поради което не търсят малки хора, е защото те не смятат, че ви имате достатъчните знания. Те търсят човек, който има 5 години опит с Angular и с JavaScript и с не знам си какво, ти знаеш просто. Което не е лошо, но няма съответствие на умения. Тук може и някой друг да сподели. Да. В Мусила Софт ме взеха, когато бях 10-ти клас, още не беше свършил професор, след че взимат малки хора не само. Много фирми взимат. Просто някой се страхуват, защото не си там лет, примерно. Но по общи линии със сигурност ще намериш някакви. Примерно един един job fair със сигурност има хиляди тук, такива девелопери, такива девелопери, че има чушки да прави. Да, това е някакво предупреждение, че не взимат малки хора, взимат. Но това, което ти първо не можеш да работиш на 8 часа. Нали, аз съм имал ученик на работа, той ходеше преди обяд на работа при мен, след обед ходеше на училище и реално неговия перформанс беше добър, защото той като е там бачка. До времето, което отделяше, беше малко, беше по-малко от 4 часа на ден. И всъщност на фирмата им е по-ефективно един човек на фултайм. Независимо на това възраст е. И на мен ми е по-ефективно така, но зависи за какво. Примерно аз се вземам за преподаватели и хора, които са ученици. Защото там е малко работата и върши. Да, ти ли искаш нещо да споделиш за... Ами, тя ми пита, законът е, не прави малко по-сложно наемането на лептопове? Отговорът е да. Законът нали го прави сложно? Прави го. Другият въпрос е, че не е нужно ти да имаш трудов договор. По закон, единия вариант е да имаш граждански договор и другия вариант е да имаш устна оговорка, което е България сме. Нали? Ами, ако имаш фирма, на която вярваш, може и по този начин да поработваш. Естествено, това не е съвсем легално от гледна точка на закона, но в крайна сметка ти искаш да бачкаш или да спазваш закона. Нали? Може да си работиш от къщи. Варианти има много. Хубаво е за вашето развитие, освен по тия всички алгоритми, подобни да погледаш малко и технологии. Примерно да си направите сайтче, да си направите игричка, да направите нещо, което не е да реша една задача и да прочета от конзолата едни числа и да изкарам едни други числа. Това е супер яко, но не е достатъчно. Просто не е достатъчно. Аз, например, като бях по-малък, бях направил софтуер за това става някакъв магазин. Там да вкарват някакви стоки, да изкарват след това за някакво change bureau, там да си държат курсовете, да си знаят какви пари имат. Някакви супер тъпи работи. Сега в днешно време всяка фирма иска сайт. Направите един сайт. Примерно. Ще вземете някой лев и ще научите нещо. Няма да ви е много трудно. Ако искате да стане добре, може да ви е по-трудно. Но пробвайте се, т.е. забиването в само една посока не е най-добрия вариант за вашето развитие. Рано или късно ще трябва да включите. Ти ще ви кажат, ама не искаме Oracle и PHP и Java и не знам си какво. И JavaScript, и ви ще кажете какво. Добре, още мнения, дискусии и неща. Да? Caltech дали е добър университет от добрите. Но сега вече това е класацията. Тия известните, които си ги чувал, са добрите. Те има и за какво са известни. Като цяло. Той е Калифорния институт технологи нещо беше. Т.е. това се намира в Силициевата долина. Там е място, където нали, е центъра на IT индустрията световен мащаб. Нали, там са централите на големите Google, Microsoft и подобни компании. Така че логично е да е от добрите.
Но има и някакви такива, ето са едно университета на Горна Оряховица и на Поликраище, нали? Които и в щатите ги има, може да попаднете на тях. Там не мисля, че ще е много на ниво. Кажи! Кажи за да си полафиме за гимназиите, за... За след себе. Аз съм много... Много отдавна не съм в гимназиите. Това, което знам, по мое мнение, СМГ е най-добрата гимназия в България по отношение на софтуерни инженери. С ОМГ-то в Пловдив също е от топ гимназиите. НПМГ е по-слабичко, но това пак е, как кажа, не съм... Откъде си правя извода? От класирания по олимпиади, от това къде учат завършващи, от това, че някой път идват студенти от тези места при мен. Също има много силни студенти, имам, защото аз имам ученици, наричам ги студенти, от вас имам хора в ученическа възраст, от частните. Има няколко частни по-силнички. Но като цяло за мен гимназиите всичките са лоши, защото не вълчат за живота. Това е страшно голям проблем. Те не вълчат как си намерите работа, те не вълчат как да общувате с хората, те не вълчат на много такива човешки неща. И това е много голям проблем. Те ви дават някаква информация, не вълчат на практика. Хубаво, ви учите биология, вие не сте виждали микроскоп. Колко от вас сте гледали през микроскоп? Вау, значи нещата са хубави. Браво, значи аз пак не съм част. Повече от веднъж. Добре, колко от вас са ползвали осцилоскоп? А, добре, това е отговор на какво? Някои са ползвали. Значи осцилоскопа е един уред, който рисува едни вълни. Измерва разни неща. Все пак като компютърни инженери, хубаво да сте виждали такова нещо. Значи, по училищата липсва практика, която за мен е много голям проблем. Не трябва да учат как се, не знам, литература и ОМИР и някакви такива неща. Тия хора трябва да учат да пишат. Какво? Много генерализираш. Много генерализира, вярно е. Това е каквато на вас гледаш. Ако видиш на вас, като учителите са тъпи, че продават тъпи неща и вашите слушани са тъпи, какво ще получите на кажа? Тъпота, да? Въпреки, че не всички в част, това ще там някакът е да си направите, може би, най-добрите приятелите, че ще научите някакви неща, като бизнес проекта с какво да бъдете. Също не можете да наредите нищо, ако не е готово за това, което най-добре. И че всъщност това ви е времето, което имате свободно време да правите неща, които искате да правите, защото станете университет, станете на 25-30 години, няма да свободно време. Така че аз ви съветвам следващите 4-5 години, наистина да правите всичко, което искате да направите. И аз познавам адски много хора, които са много в гимназия, която се върши. И казвам, че всъщност това, което сме учили там, след това сме събрали в университет. Всичко зависи от вашата нагласа, че ви казвам. Така че ако имате нагласа, ще бъдете. Ако ще бъдете по-хора, нагласа, ще бъдете по-хора. Ще бъдете по-хора, ще бъдете по-хора. А откъде се научаваме на нещата, които ни учат? Всъщност на много неща ни учат. Често казвам, ти казваш, че онзи ги не трябва да ти говори да бъдам, това не се случва с това. Фонда да се случи много да получи. И ти си избираш, което да е с главата. По всеки един такъв предмет, всъщност, вие си избирате дали да слушате какво трябва да кажа, да говори или да задавате въпрос. Като да няма бактерии, вие си ли избирате дали да слушате или вие Ако някой ти обяснява за бактерии? Ще ви кажа, че ако вие почнете да задавате въпроса на вашите учители и почнете да пикате маските, няма да има друг избор, освен да почнете да отговаряте. Освен ако ни удари звънец. Дяко нещо, не ме ти обяснява.
географията. Също някакви неща, вие си избирате с пръсти или вие разбирате какво ще значи да изпълнява. Вие си кажете, че да, да видяхме на бюджетите нещо, което ще мъсти не е така. И нещо е много по-интересно. Аз имам много голям проблем, че децата не дигат ръка, да каже, не ти се разбира това изречение. Абсолютно. А не е ли в училище да ги учат да не са активни всъщност? Ама защо трябва някакво да уча нещо, толкова умни, будни, млади хора, всъщност искате си нещата, които не ги дават. Нали знаете, че имате право да искате? Това знаете ли? Не. Аз ви казвам, имате право да задавате въпроси, имате право да коментирате, имате право да казвате това е тъпо, имате право да кажете къде да обучите, имате право да кажете къде да видите, имате право да кажете моето мнение. Не виждам ползата, може би е нещо друго, което понякога се спасявате да ми кажете и вместо да кажете не виждам ползата за плейвате, а след това се оказва, че нещо е имало някаква цел. Според мен не е въпрос в училището или в предмета, въпросът е в учителя. Ако той може да те накара да слушаш, ако той говори интересно, ти ще учиш по този предмет, защото само заради учителя си, който ти харесва. Имам 2-3 примера в училище. Тоест хубавите училища би трябвало да са тия, където имат хубави учители, нали? Да. Не да разбрах християни, защото децата, освен да имаш предвид за много презаинтересовани и тъпи деца и те заявам това не. Не, просто ако във има някакъв учител, дето говори така, а нещата учитате и аз ясно учитам, примерно повечето няма интереса да се снимате с примерно добра учителка по литература, а пък ти не ти е това призванието. Въпреки това нещо ще науча. Ако е бездарна, ще откаже. Това е много по-често. Т.е. хората не усещат когато имат добър учител, усещат когато имат калпа. Исках да кажа за себе ге, че много голяма са полза, която мога да изведа. Това място са извън класните школи, които са незадължителни. В час е много голям късмет дали ще попаднете на учител по информатика, който се занимава и всъщност да, може би си, който е минавал през себе, може да разкажа вече на история, дали е попадал примерно на Тони, Антон Денев или на някои от още няколко учители по информатика. Които ми се занимава. Да, мисля, че доста от вас са селегейци. Може да дигнете крак. Научавали ли сте нещо в част по информатика? Не можах да чуя нещо. Структури. Уклончив отговор. Имаме някакъв мерак с директора да подобрим нещата. Но едно нещо, което би могло да е полезно, ако много отделни хора кажат, искам такива предмети. Едва ли някакво се развие някаква кампания за смислени часове по програмиране за, може би, специалност за енергия. Знаете, може би ще дадам просто такова нещо преди една-две години и пак ще ги пробваме. Първо е със специалност с информатика. То по заглавие има навсякъде. Той в Търново има информатика. В СМГ дори го няма. Яше в СМГ, аз познавам един учител, който водеше на 7 или 8 класни на година на Пълноточо, който ми сподели, че на класът му е било толкова неинтересно да учат информационни технологии, че той е отишъл при директора и е помолил да учат информатика и то си го спуска. И те са били абсолютно съгласни с това и той е започвал с този клас да учат.
Ти ги учи на си плюс плюс начало. Да. Крепко. Учи му върти Excel като ползване на LibreOffice. Ако се направи това по нелегко вършно, аз няма да ги това, защото ще новите... Не ми показа тебе. Много прави. Ние обновихме това, което искам да ги намерим, защото всички сте ги поправят на файлата. Кой беше предмета? Научилище. Там кое училище е било? Не по-починя на Кибългария. Което е много научище. Което означава, че вие също може да проверите нещата. Сигурно знаете какво ви преди си стирате заедно. Това, което я го правя, е много правило. Ти да си на няма много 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 и ти са нещо. Те няма ти сме да спомена. Ние така се опитахме да махнем един бездарен преподавател от ФМИ и не успяхме. И те казаха, знаем да че не е дарен, всички сме съгласни, ама не можем да махнем. Не сте блокирали входа на училище. Всъщност не ви съветвам да започнете с прекалено крайни мерки. По-скоро ви съветвам за начало да направите някакъв сайт с горло позитивни послания, например. Нека да се учи и това, и когато много хора разберат за този сайт, когато приемам някакви подписи, се съберат или нещо такова, на обучавани хора, тогава по-има шанс да започнем да се променя нещо лека-полека. В момента директора на СМГ е горе-долу ентусиазиран за това нещо, но не, за съжаление не зависи само от тази. Докато сме да, разделени в някакъв смисъл. Това нещо по-трудно би не бъде. Колко от ваша хора с чужбина? След гимназия. Един твърдо решил в момента. Труден въпрос. Труден въпрос, т.е. повечето от вас не знаете на къде я поемате. Баба ще каже. Баба, ще кажа. Баба. А, баба, аз ще баба. Ти ще се пробваш и ако успеем да те вземат на стипендия, ще се изнесеш. Да, иначе в ФМИ. Баба ще кажа. А защо в ФМИ? Еми, защото не знам даже дали в ФМИ. Един според мен е смел вариант. Е да изобщо не се учи висше образование. А човек просто от 15-17 годишен да си работи и покрай работата да посещава различни курсове, каквито може самия шеф да го прати. Покрай друг вариант пък е да започнете да си пускате неща сами да реализвате. И в такъв случай вече става вашия отговорността да се саморазвивате. Някой, който до някъде вече е захванал такава кариера, е преподавателя от Видин, това гершковата Видин 2015-та, през пролетната ваканция, Любо. Той ни разказа за Мелиса, която всъщност не е жена, която той още не сънува, а е софтуер за командване на климатици. И хардуер се продава даже на всички магазини. Да, ти го продаваш? Е, Любо, как? Той има... Беше моят студент, ама не съм го учил аз. Той си знаеш. Има другото предимство, Любо, умение, че може добре да вдига патаргия. Това е нещо, за което тук мисля, че в залата много... Това е съотношението между позитивни новини, които ще излезат в новините и не само и с цялата IT общност с вас. Съотношението на тези позитивни новини към реално свършената от вас работа. Та, има някои от вас, които вършат много, а за тях, примерно, единствено има класирания в Infus или, примерно, има някакъв готин софтуер, който пазите на хард диск в мазето и този хард диск след, примерно, още една година ще го изяде мишки и ще има още бат сек. Ще се появи два сектора на средата на софтуера ви. И това е единствената му версия на планетата и
вашия софтуер, на който сте посветили година, кода не ще изчезне. Та, най-малкото, което мога да направите по тая тема е да ходите на състезания и да поствате във Facebook и да правите игри и да ги качвате на bit.zone.com да направите игра. Много от вас не свършват тия неща. Ако сте накодили нещо забавно и не сте го качили, например, не на bit.zone.com да направите игра, което е достатъчно тайно и скришно място. Вие сте много смотани. Вие много така напразно сте кодили един брит, напразно сте изминали някакви километри от това да станете добър програмист, километри, в които сте можели да дигате патърдия, да евентуално медия да ви обърне внимание. Много важно е умението да, докато вършите нещо, да си давате сметка как то може да е интересно за човечеството, а може не просто да е интересно, а може да бъде някакъв, да ми мислите някаква шокираща новина. Примерно, хора отслабват благодарение на гениален продукт на български млад програмист, който е още на 20. Също за какво става дума? Ми някаква глупост, която примерно въвеждаш, че някой е бягал 10 минути и тя му казва, усъмни още, тичай още 10 минути. Примерно, да, ако направите толкова тъпо нещо, това няма да бъде оценено от журналистите с тъпо. Звъннете на някой журналист и кажете, аз направих софтуер, с който хората могат да отслабват. Това изречение не е лъжа, нали? Това изречение е брутално високомерно и брутално така изхвърляне, но не е лъжа. И журналистите са тъпи, не има работа да разбират. И можете да ги потърсите, може да си търсите. Та няколко души в тази зала ми правят добро впечатление, че имат добро съотношение между написани редове код и патърдия, която се дига за тях. Примерно, естествено, Светлин. Друг, за аз го наричам маркетинг това нещо. Добре. Има така дума. Добре. Аз го наричам дигане на патърдия. Давид много ме кефи. На времето Алекс се справяше до някъде, но от известно време мисля, че няма новини за тебе. Добре, кандидатствайте там в фондацията на Димитър Карбатов. И в конкурса на президента, бе. Моля, да. Това е друго, значи, той има ли си сайт? Да, но свърши срока до преди няколко дни сайт, че е заседанието на комисия. Участвайте на Олимпиадата по информационни технологии. Нещо, което сте находили единствено съзнанията от школите, примерно в първите модули на школите по Game Development, или пък дори само това, което ще научите тук на Китен по Game Development, което не включва масиви, може да ви даде шанса да си направите игра с три врага. Те могат да не са шарени квадратчета, а примерно да са тим сменили, да са шарени картинки. И това може да се окаже забавно и може да се пробвате с такова нещо на Олимпиадата по информационни технологии. Примерно другите деца са направили само грозен сайт. Вашия грозен сайт има Canvas, в който има игра и допускам, че това мога да в някои групи... Може да мине градска кръста. Аз съм бил жури много пъти. Не всички участници са много силни там. А пък е хубава среда да... Та ще интересувате от всякакви варианти, които имат незаслужено високо съотношение на дигната патърдия и успехи, финансови, медийни, срещи с хора. Да, нещо друго, което много малко от вас оценявате, колко се срещат с хора. Ще си знавате колко много 30-ти 40-ти годишни хора има, които са много далече от IT сектора, ще да кажа тъпи, но имат доста пари и имат някакъв проблем. Дори едно компа им не бачка и за преизгледане на Windows биха платили на не 20 лева, колкото би струвало в сервис, а просто биха били щастливи да имат вашия GSM номер и биха ви да, дали стотици или хилядарки, за да им направите нещо или сайт, който нещо да им направите там.
някакъв момент, който звучи. Като се срещате с някакви такива хора, това е много важно мнение. Не знам се вие не имаш някакви съвети. Трупа с опит, трупа с опит. Как ги намирам? Мен ме намирах на времето. Да. Аз никога не съм ги търсил. Ама ти трябва да си свършил неща, за да почне някой да мога да те намира. Тук говоря за фриланс работа, нали? Тоест, ви може да правите сайта, може да правите някакви софтуери, може да правите, ако ще те тъпи неща от сорта да преинсталирате Windows. Нали? По-добре да си вложите енергията в нещо по-интелектуално. А откъде да ги намирате? Ами, например, по борсите за фриланс може да продате, може да продате от познати. Там и някой... Всяка фирма има нужда от сайт. Всеки един възрастен човек над там, не знам си колко години, ако има фирма... Да? Ми кажа как някой път нарече интернет, вижте дизайнер. Къде го не? Ами не, защото сега пусна обявя, че не трябва дизайнер. И сложите да правящите цивите, ама че не се обясна, аз съм такъв, много работен, това, ако го засмихнат, не всякакво. И на момче, праща портфолио. Не ми е правил, и много от тези неща беше правил, но трябва да дойде от него. Само да ми му гледам си, защото защото означава, че някой те трябва да прави портфолио, значи този човек и ако работи с съзнанието, да става портфолио. Защото, че той на фирма веб може да работи, а той директно ми праща нещо, което е готово, явно ми после те трябва да ги направи. И викам на интервю, говорих с него, аз опитам на колко години, да, става, защото той почне да обясня, че може да прави един подход, като прави клипчета, филми и такива неща. И към чудесно с този човек не трябва, от едно ли почнеш работа. И той е към нас, прием, класно, но то не е много важно. Ако искаш да ми е хора. И аз ти говорим, да колко да и ти към на 17. Обаче, майка му, нужно ти не е толкова трудно да не е човек, който да колко ти съвнае. Те отиде да подписва тези декларации. Всички беше точно, не си работи. Даже когато трябва да е най-клас, събота неделя, след училище, почти ще правя някакви неща, като за мен са окей. И на мен като работодател, това ми се случва да плащам 4 пъти по-малко, колкото на друг човек, който ще ги трябва да е малко. Може да бъде към вас, защото аз съм работа страна е, трупете си по-полио, това което ти казва, трупете си неща, показвайте ги, и кандидатствайте. Не е нужно само медиите, това Яшо, дето ти го разказваш да дигаш вярва е само едната страна. Да пише някой за тебе, какво ти дава? За мен бяха писали стотици статии след всяка олимпиада, тук е търновец с медали дрън-дрън. Нищо не ми е дало това. Много повече ми е дало това да отида и да направя един софтуер за един реален клиент, защото тогава разбираш, че правенето на софтуер не е програмиране. Програмирането е 30%. Тогава разбираш, че има бизнес изисквания, че има срокове, че има юзер интерфейс. 98% сигурно от хората в залата изобщо не ги интересува юзер интерфейса, защото са свикнали да въвеждат числа от конзолата и да извеждат числа. Но това е едно от най-трудните неща въобще в нашата професия. Да го направиш така, че да няма нужда от чужда помощ и обяснение как работи. По този начин трупате знания. Откъде? Ами... На баш, че ако пуснете обява, правя сайтове безплатно, ще разарина. Искате да свалим на вас? Пуснете в един фрилансърски сайт или в обяви, кратки обяви БГ. Обява правя безплатно уебсайта. Окей, първият сайт ще е безплатен. Но вече ще имате в портфолио зад гърба си. И вторият ще е безплатен, третият ще е за 100 лева. След 2 години ще ги правите за по 2000 лева, за по 20 000 лева. Колко струва вержа при вас един сайт? Примерно, ето. Това за уебсайта ли ти това е най-бързия, най-лесно начин да вече? Давам ви пример. Пуснете обява, че работите безплатно. Вие в момента работите безплатно. Колко пари са ви дали за алгоритъма на Крускал? Нали така? И в момента работите безплатно. Направете ли ти да стане безплатно на някой? Ето ви... Тоест, всъщност... Ние между другото тук им даваме хъл...
изхождайки с идеята, че ви искате да се развивате и да работите един ден, нали така? Добре, тогава искате ли да натрупате опит, работен, преди да завършите училище? Да. Колко от вас искат? А колко от вас смятат, че е много трудно да стартираш, няма кой те даде проект, защото нямаш опит? Повечето, нали така? Пробайте да си предложите безплатно услугите. Някъде. На баш, че аз мога... Значи, мен са ме питали много... Наков, намери ме някой студент тук за едно проект, че малко... Е, така да го направим. Може ли, ние сме фундация, може ли някой от твоите студенти да направи сайт безплатно? Три пъти съм имал запитването сега, без да имам обява, без нищо. Ето ви един начин да стартирате. Сигурно има и други, може да измислите други. Познайте от подобни, но сблъскването с реалността е много по-ценно от хиляди редове код написани във въздуха. Е така. По реален проект. Колкото и да е тъп. Клиентите искат тъпи неща и това е един от уроците, които трябва да научите. Клиентите не искат да го направите готово. Това е възможно, че беше виден. Моя приятел, Ники, искаш ли сайт, не искаш, ама ще направя да. Това като не искаш, ще направя подарък. Еми да, ти искаш ли да му дадеш за имейл, не ли искам, аз ще направя, защото може да трябва. И така, че като си събрал 5-10, знаете, ти имате родители, щата искаш ли не софтър да бъде всеки ден, един същи час, след това, кога да ядеш, кога да спиш, кога да ходиш в фитнес, не искам, да, но мама иска, така че ще ти го направя. Понякога се случва, че си забелязваш проблем, който също си нямаш достатъчно знания да го направиш. На малки стъпки, прав си. На малки стъпки? Да. Тоест, като не можеш да направиш сложния проблем, направи нещо по-лесно. На мен ми се случи веднъж. Мама ме попита, как бих искал да ми направиш еди какво си приложение, и аз викам, да, но нямам също знания, нали? Имам идеята, но нямам знанията. Какво беше приложението? Ми, идеята беше, че в блока не се дава балкона да се мие, докато долу минават хора, защото все пак ще ги улееш с водата, която се тече. И идеята беше, когато вали дъжд, точно тогава да си миеш балкона и да събираш прането, за да го намокри. И идеята беше да направя някакво приложение, което се свързва с... Да види какво е времето някъде и да каже, би то сега вали, ще прата някаква аларма на смартфона, която ще звъни и ставай да събираш прането, защото ще се намокри прено. И това беше идеята. Това е вече някакъв технически проблем, да не можеш с датчик завлажен с информация, с камера и анализ на това има ли движение, защото ако има движение най-вероятно е вода, но да, сложно ти е задача. Може да измислиш умен начин. Например една лялка, която без това стои там, да я ти сте на топ. Колко от вас имат блог или някакво друго място, на което пишат за сътвореното от тях? GitHub също са брои. Колко от вас имат GitHub профил? А колко от вас не им е празен GitHub профил? В смисъл имат нещо смислено вътре. Това си изтри,
Малка част е. Значи това е една важна стъпка от вашето развитие. GitHub в един момент става вашето портфолио, ако търсите работа като програмисти. Дори ако имате някакви смислени неща в GitHub, почват активно да търсят работодатели, да кажат: аз видях, че пише на JavaScript. Откъде видях? Имаш там. Един път седмично пращаш по 300 нови реда, значи явно пишеш нещо. И да контактват за работа. Така че това е част от въпросното портфолио. То при дизайнерите е лесно. Правил съм това картинка, това картинка. При програмирането правил съм това код, това код. Това е вашето портфолио. Наистина, ако искате да се продадете, да се намерите работа и така нататък, бъдете активни. Правете проекти, качвайте ги някъде, шервайте ги, споделяйте ги и в един момент с тях ще кандидатствате за стаж. Е как Павел вече искаше да работи. Ако ти имаш един GitHub профил с проекти, с задачи, с CV, с разни неща, прати го на 20 фирми, но това ще се обадят поне половината или една трета от тях. Дай във фирми, дето няма се занимават с теб, има фирми, които са склонни пък точно с такива хора. Аз мога да посоча 10 фирми, които работят с ученици. И 10 фирми, които не работят с ученици. Как ги намирам? Ами аз ги знам, това не е работа. Ние имаме с 80 фирми писмен договор и още с 200 фирми контакти. Нали, мога да ти кажа, примерно едната фирма се казва обект. Те не имат само ученици. Аз не съм виждал да не имат не ученик. Защото човека е направил фирмата, когато е бил ученик. И някак си му е близко. Това нещо. Мусала Сок са много добър пример. Те постоянно не имат ученици. Разни такива по-малки фирми, че ти също биха. Примерно ABC Design Communications. Тя много хори Жустин, този може да чува жена. Тя е собственик. Тя постоянно не има ученици. Има и други фирми, които... Пък аз обикновено, например, някакви така, ако ти ми пратиш CV, аз ще го пратя на 30 фирми, те ще го препратят на още 50 и вече ще се обадят. Така намерих, например, стаж на едно момиче, което обадиха се на 4 места и тя се избираш. Която нямаше нищо впечатляващо в CV-то си, беше учила програмиране, беше ходила по състезания, без да има топ места. Просто беше ходила. И това, че е ходила, е плюс. Пред някой, който пише, аз знам си плюс плюс. Какво знаеш? Както казвате, че знаете си плюс плюс. Аз мога да пиша, че знам ядрена физика. Но ти я пиша го на един лист и го изпраща. Да. Как доказвам? Еми, ако аз имам един гъп GitHub профил, където се личи историята, че аз последните 3 години съм къмитвал поне един път седмично код на C++, да не го е направил някой друг. Ето как доказвам, че знам C++. Прекрасно, пише ми повярва. И другия вариант е аз да кажа, аз знам ядрена физика. Откъде е? Трупайте портфолио. Или, ето как е. Да. Нали има някои сайтове с задачи, примерно с Porsche и Code for System, пак ли се броят като доказателство, че знаем програмиране или не се гледа? Говориш за какви сайтове, където правиш тести и измерват знанията ли? Онлайн състезания, да, те са ви портфолио. Щом си участвал в онлайн състезания и си постигнал някакви неща, но вземи решението от състезанието и си укачи в GitHub. Аз като ти отворя GitHub и вижда и видя, че има 63 проекта. Да, можеш да сторя да 200, но все пак 63 проекта. Ще повярвам повече, че можеш да програмираш, отколкото на някой, който няма нищо. И той може да е много по-добър от теб. Но от гледна точка на пазара, нали, то, едното е какво можеш, а другото е как се продаваш. Ти продаваш себе си. Това е умение за продажби. Да се изкараш, че си много добър, за да купиш. Ти се продаваш на много места. Като кандидатстваш за един западен университет, ти продаваш себе си. Ти пак им кажеш, ето, тук съм печелил медал, тук съм правил това, после те се обаждат по телефона и те питат, защо трябва да вземем тебе, а не Хуан Гонг от Хонконг? И ти кажеш, от аз съм много добър и съм много блогър и съм много не знам си какъв и това съм правил, това съм правил и това. И не съм ходил да наплаша, съм решал задачи. Примерно. Както ви в момента правите? Не. Ви ходите на семинар. Той е на мисли, Давид има 40 не знам си колко игри на хостнати на free.bg. Супер! Може да направи да ги сложи в GitHub и да си направи един блог и да ги публикува, защото аз няма, не знам за този сайт, той може да е много известен, аз бих искал, ако някой ми прати
CV за работа, да мога с един клик да видя това. Хората нямат време. Никой няма да вземе да ти компилира си плюс плюс програмата. Вярвай ми. Ако искаш да покажеш какво си направил, служи скриншот, служи го, упаковай. Упаковка. Не знаете, може да има хубави бомбони, ама тия дете имат хубава упаковка, се продават по-добре. От тия дете са наистина хубави. Хубавите с хубава упаковка е най-добрия вариант. Това е едно постоянно да говорим в живота, бе. Всеки, който продава нещо, го опакова хубаво, иска да обели, че е хубаво, а колко е наистина, е друга тема. Най-добре да имаш двете. Но ако имаш хубав продукт и никой не знае, че го има, няма да го купят. Добре, още дискусия. За... Да. Някакви съвети за предприемачите сред нас, защото никой не казва, може би дори доста от вас не разбират тая дума. Става дума за това да сте нещо като бизнесмен, който ще реализира, който ще продава софтуер. Искаш аз да дам мои съвети или? Ми, да, да, искам. Моят съвет е, според мен, да си предприемач не е нещо, което би трябвало да ти е първата работа. Първата работа би трябвало да се научиш да пачкаш, да видиш, но това е моят модел. Аз познавам много малко хора, които са предприемачи по душа, те просто такива са родили. Любо такъв ли е? Ами да. Любо, май първата му работа е собствената му фирма. Аз преди да ми дойде някаква идея да бъда предприемач, съм работил в 5-6 фирми. Според мен, естествената еволюция е, окей, занимаваш се с програмиране, добър си, печелиш награди, нататък, правиш максимум. Участваш в конкурси, състезания, печелиш, трупаш портфолио. В един момент почваш работа. Там си junior developer, ти си там най-долното ниво, най-просто деца вика в фирмата. Нали? И работиш една година и обаче ти имаш акъл и бързичко дръпваш и ставаш старши девелопър след. Или такъв програмист от по-високо ниво. Естествената еволюция след това е да станеш ръководител на екип за 3-4 години. Просто ти дават младите ти да ги учиш. Дават ти трима човека и ти казват, искам по-голяма задача и понеже е много голяма да изходиш сам. Ето ти още трима човека. Нали? Това се случва в една фирма. Следващата фирма е вече да или да се развиваш управленски, или да се развиваш като девелопър. Т.е. или да поуправляваш повече хора, например 50. Няма да стане след 3 години, вероятно след 10 да кажем. Или пък да правиш много по-сложни неща. Например, не да пишеш уебсайтове, а да правиш енджин, който рендира 3D графика в реално време, да визира камерите от движението и ти казва коя е минута. Или правиш Google Maps. Това е софтуер, който не може да го направи. Начинаеш програмист. Защото всички знаете алгоритъм на Dijkstra за търсене на път графове. Да. Google Maps, Dijkstra ли ползва? Еми... Знаете ли колко нода има там? 10 милиона? Или повече? Има и задръсвания, които... Да. Ползва по-сложни неща, това ме е мисълта, че има задачи, има и трудни задачи. И каква е следващата еволюция? Следващата еволюция в един момент да кажеш, окей, аз съм ръководител на екип. Аз вече работя с бизнеса, работя с клиенти. Минават цели проекти при мен. Идва един човек, който плаща, аз го поемам, говоря с него, правя бизнес задания, давам го на девелоперите, проследявам качеството, проследявам разработката, управлявам тия хора, управлявам бюджетите, почвам да работя с пари, с фактури, с разни такива неща. И може би тогава следващата стъпка, аз искам да стана предприемач, аз искам да имам фирма. Аз искам да плащам заплати, аз искам като нямам пари да не получавам заплата. Искам да работя денонощно и безплатно. Защото това е първите дни на предприемача, много често. Докато успее, като успея, ще ми е хубаво и ще пачка по-малко и ще имам повече пари. Нали всички за това си мечтаят? Мисля, че е малко рано. Да знам. Девети клас, развиването на предприемачество, според мен не би трябвало да е в това напрей си фирма, по-скоро напрей си продукт. Напред една игра, я служа в App Store, почне да я продаваш. Това пак е предприемачество. Т.е. предприемачите не е само да... Тази дума означава да предприемеш нещо. Да предприемеш, да създадеш нещо, да направиш продукт, проект, услуга, нещо. Не е нужно да е за пари, не е нужно да е във вид на фирма и да издаваш пари, да трупаш клиенти, да правиш... Но тогава ще се сблъскате. Според мен са
изказа мнение, че за един предприемач е разумно да извърви стъпка по стъпка, за да постане добър програмист, което според мен е много грешен съвет. Защото... Това е бил моят модел, може би има и други. Ей, то до някъде... Ти не си точно предприемач. Не съм, да. Затова обичайте истински предприемач. Аз съм предприемач по принуда. Аз си мисля, че един предприемач по-скоро би могъл да има много предприемачи, изобщо не са програмисти. А тези предприемачи, които ще продават софтуер, е разумно да дори да им липсват някакви умения, да могат да си да купат хора с тези умения. Ми да. Тъй, че моят съвет е от първия момент се нищо не ви спира и сега да си кажете, ще реализвам еди какво си нещо, ще си търся еди какви пазари, нужни са ми еди какви инвестиции, еди какво си. Еди. Аз искам да ви кажа нещо, защото съм сега в момента на това 700 предприемачи и 700 предприемачи. И най-успешно да ме между тях, те, защото могат да решат най-голямо проблем, най-много хора, най-голямо начин. И техният фокус, без да не ги са това нещо, да има че на 50, защото ми такива и да е най-такива, са ето то човек и да не са това нещо на такъв проблем, аз ще намира начин да го реша този проблем, до човек смята, че моето решение е да обърне. Ако те не знаят нещо, ходят ще за по различни начини. Един е както това съответно, учиш ти да можеш да го правиш в тази топ ниво. Има други начини, както това заявка, намираш хора, които могат да го правиш. И ти в началото не можеш да правиш всичко. Но тези, които са мисля, най-разсещат те, които фокуса не има трябва да се правят фирма, или трябва да плащам заплати, или трябва да има такъв финансов план, защото ние той ходят на това. Този човек има такъв проблем, трябва ще го решим. Тя да вярвам себе си, че мога да го решим. Това, което сега да дам на съвета е, като знаете хора като вас, да ви кажа техните, не може, не искам, трудно е, няма да стане. Ако не смятате, че може да стане, ако ти смяташ, че си старш когато да си намериш работа, ще намериш работа. Ако някой от вас смята, че може да прави най-готината игра, ще направи. Тогава, като не слуша някой друг, да казва какво не става, не може, колко на него да не може. Ти съвсем бегло спомена, че да, трябва да се обрежете и отслушате за някакви индустрии, които имат някакво неудобство, което вие може да им решите с креативна идея. Те дори не са си давали сметка, че това има неудобство, че това има някакъв шумарен вариант, но аз примерно трябва да ви разкажа през какво минават служителките, за да на гичетата на БДЖ. Това не е най-добрият пример, защото точно БДЖ да го промениме, нямаме шанс. Но ако те бяха една частна фирма, щеше да се зарадва шефа на тази частна фирма, всеки от вас да отиде и да каже, ами всъщност вече служителките ви биха могли да не прозваняват по изгишетата из града и из страната, а мога да им го спеста. Те звънят всеки път, когато искат да запазят билети. Те се обаждат, за да ни издадат на нас местата, трябва да имат едно тесте с хартия, което горе-долу е нарисувани седалките от един вагон и там се драска някаква чавка на местата, които са раздадени и естествено се случва често служителката да сгреши, от което някои места остават свободни, а някои места остават дадени на двама души. И всичко това е абсурдно през 2015 година. И айде, ще дам пример за по-малки мащаби. Много хора бачкат кифла с Excel и английски и те вършат нещо, копипействат, внимават да не направят такава грешка в машиналното си кликане, защото тази грешка ще даде грешни числа накрая и всъщност много от вашите родители са такива хора, които нещо кликат на компютър и го кликат примерно по 100 пъти на ден, защото то не е автоматизирано. И много просто ваш софтуер би могъл да се захване с тази работа и да автоматизира много лесно. С
Това е един време да поразсъждавате за такъв софтуер, който да предприемете да направите. Знам ли имате идеи, някой да вземе думата да каже, аз имам такава идея. Някой има ли идея за софтуер, който ще е полезен на хората? Който... Да. Ами, това е електронен дневник за училище. Електронен дневник за училище. Повечето училища имат. В България не. Наземе ги, имат за нашите училища. Явно го има на места. И е хубаво да го предложите и на вашето училище. Може наистина да го напиши. Съществения момент с тето. Имаше електронен дневник, който съществуваше и заболваше от доста места. И простото нещо, което се открива е, че това нещо може да му се изтрие цялата система, като напише препятствие. Главно защото има само Е, не само, то трябва да е направено по начин, по който да не може да се изтрива. Данните да са на друг сървър, да са не изтрива. Това е нещо такова пред някакво години. Да. Имаше електронен дневник, някой написал тези 5 символа, и ента, нямаше електронен дневник. Някакъв сайт за електронен дневник. Как се казва, няма да знаеш. Аз мисля, че говори за някакво конкретно. Не. Явно трябва да се печатат и на хартия нещата, като да, явно, за по-голяма сигурност. А пък хората, които ползват електронния дневник, са такива, дето няма кога да... Нали, да... Кош клавиатурата да ми... Тук имаме, да, кажи. Електронни учебници. Електронни учебници. Това не е толкова трудно. Това е нещо, в което се работи. Тоест... Да, в училище таблети. Обаче би било голямо улеснение, да носи петнила раница. Всеки ден в училище, това не е много приятно. Да, няма иначе с таблети или учебника, трябва да има голяма батерия за допълване. А ти можеш ли да направиш електронен учебник? Това всъщност не е особено трудно. Ако имаш учебника на хартия, не е толкова трудно. Да, ако говориш за учебно съдържание, защото майсторлъка не е да вземеш едно учебно съдържание да го направиш на PDF. Това са го правили много хора. Майсторлъка е така да го направиш, че да е интересно и на човека да му стане като игра. Примерно, да стане, да не разбира, че учи. Интерактивно, нали? Това е голямата трудност, в която ви може да предложите нещо интересно по конкретна тема. Аз си спомням, когато направят 8 ли какво беше, имаше една анимация как се репликира ДНК-то и там рибозомни съпединици се движеха и някакви азотни бази фърчаха. Тогава имаше двуцветен монитор. Светеща точка и не светеща. Това нещо в съвременните таблети може да стане още по-готино. Да, това можеш да направиш и да участваш в олимпиадата. Супер идея имаш. Може да направи нещо като ретро-учебник. Ретро-учебник. А, задаваш ли си въпроса на кого ще е полезно? Защото едното е да го направиш, за да докажеш, че си добър програмист. Другото е да го покажеш, за да... Може да е полезно на всички ученици, които не обичат да четат, е така на учебници да седят и да им е тъпо. Да ползват таблета. Да. Да, ти можеш много лесно да го направиш, да сканираш един учебник, просто ги сканираш, вкарваш ги, на един сайт го качваш, или в Play Store, ето ти учебниците, download, може би след сензор ще имаш проблем. Малко платено, но и към лето. Ти беше прав, кажи сега. Нали повечето хора да живеят в кооперации има един домоуправител. Да. И този домоуправител трябва да има списък с софтуер за домоуправител, да. Един приятел има фирма, която това занимава. Но това не означава, че ти не трябва да го правиш. Вижте, това, че някой друг го прави, не означава, че ти не трябва да го правиш. Иначе, да, има фирми, които правят софтуер за домоуправители. Аз знам за един мой колега, това е един от бизнесите. Но това не означава, че ти не може да го направиш за твоя... За твоя блог и да... но виж първо дали човека би го ползвал. Защото ако той е против, ти хубаво ще го направиш, но никой няма го ползва. Това много често се случва да направиш софтуер, защото си мислиш, че е готин, ама никой да няма нужда от него. Просто
приложение на телефона, за да може като, като цепи да събира, някой е платил и да може да гледа кои не са платили. Да, и това е достатъчно просто, за да можеш да го изходиш дори със сегашните си знания. Няма да ти е толкова трудно. Това е за два дена работа. Ти имаш ли въпрос или коментар? Не искам да допълня към някото, че всъщност има до някъде вече такива интерактивни начини на обучение, прямо, прямо от училище. Някои от уроците ги учим, особено ми е интересно от химия, примерно, учим с проектори с презентации и всички презентации се качват в уебсайт. И са недостъпни, както и реферати, които са презентации с съкратения, съкратената версия на реферата и към тях има допълнителни линкове за, за статки, за снимки, опити и интересно да се... Тоест имате един учител, който вече навлиза в 21 век. Да, много учители. И ще е готино, ако всичко го направят. Това между другото по европейски програми, да, имаме нововъведения, които са вече точно като за 20 години. В случая Ива не си не отбелязва, че такова смахнато съвременно частно училище. Да, училище. Аз съм от съвременно. Там, там е нормално да има цивилизовани учители. Да. Под, под 50 години на възраст. Не, той е над 50 ли? Не, не, тя е жена на около 20. Е, това ти казвам. Да. Ема... Ево. Ево. Принципно по-младите хора са израснали с това в ръцете и естествено. Докато по-възрастните имат нужда да превключат и обикновено имат съпротиви вътрешно. Не го правят. Кажи. Аз искам да добавя пак за учебниците. Всъщност, какъв е смисъл да правим електронни учебници, като вече има системи като Уча се, Khan Academy, които създават видеоуроци, които са по-лесни за разбиране от всеки. Просто много канали в човек. Смисъл, какъв е смисъл да правим школа, като има BMW? И BMW-то е по-хубава школа. Иначе си абсолютно прав и аз лично познавам Уча се проекта. Той е невероятен. Не знам дали ви е попадало. Всичко, цялото учебно съдържание от училище е направено по толкова интересен начин, че чак на мен не стане интересно. Дето съм ги учил преди 20 години. Но това не означава, вижте, това, че някой го е направил, не означава, че няма, няма място и за втори. По същия начин. Има коли, има хубави и калпови коли. Ама дайте да ги спрем всички, които не са хубави. Ще продължава да има. Те могат да направят нещо по-хубаво от другите. Могат да направят по-интересно съдържание, могат да направят прямо приложение за телефон, могат да направят някакви, някакви предимства. И, и пак е стъпка напред. Ако до сега са ползвали хартия и почнат да ползват това, пак е стъпка напред. Не е единствен пътя. Аз се опитах веднъж да си направя някаква подобна система за като Уча се, за само дето учителя да си ги записва и да ги качва някъде като видео и да има достъп учениците от тях. Да има задачи за всеки един ученик, това се опитам да правя. Учебна, learning платформа. Да, и... И какво стана? Ами, трябваше ми малко база данни, което... Да. Реших, ти не е научен база данни. Реших, че ми е малко раничко и... Това е много хубав примерът твоя. Виждате ли, той, той е тръгнал от реален проблем. И се е изблъскал, че ето това му липсва. И може, това са ти двата варианта. Или да се откажеш, или просто да го научиш и да го направиш. Или да изчакам да го научиш. Практиката учи. Е, що трябва да чакаш? Практиката учи. Ако на олимпиадата ядат задача, която не си учил, ти какво ще кажеш? О, това не сме го учили, няма да я решавам така. Ще пробваш, каквото направиш, нали? Мисля, аз основите си ги направи горе-долу. Да. Може би е трябвало в този момент да прочетеш малко за база данни, да си го направиш и това. А, може би сега. Какво? Може и сам да си измислиш как да си пазиш. Може и в текстов файл да ги пазиш, не е задължително да не пазиш. Не, аз по принцип си тествах системата, като си сложих някакви MP4-ки в някаква папка с видеа, с като си направих някакви текстови файлове с задачи. Чува ли си някъде линк за това нещо? Не. Що? Ето, служи си го в портфолио, служи го в GitHub. Да. Някои хора, нали, ги е страх да сложат кода в GitHub, се дадат, да, ама той не е много добър, сега ще ми се смеят. А, никакъв код, по-добре не е.
Защото ако един ден търсиш работа, по-добре аз бих наел един човек, който виждам, че как е писал на 15 годишна възраст, как е писал на 16, как е писал на 18, как е направил прогрес и как на 20 вече е добър. И ако имаш 60 проекта, макар и такива мънички, много по-добре, отколкото да няма нищо. Което не пречи, е сега като се пребереш, се направиш GitHub аккаунт и да натвариш всичко, което сметнеш, че е смислено, защото следващия път, като ти изгори хардиска, ще го изгубиш. Безвъзвратно, това е жлад. Аз имам някаква идея за правене на нещата, които вече съществуват, но са изключително на тебе да изчутим. Например, градския транспорт в София. Да. Колко хора използват това, че колко от вас са се загледали това, че някъде има някакъв интернет сайт или приложение, което показва разписанието? Или пък това новото нещо на някои спирките, дето показва в 50% от случаите на Това е пример, който се сещам сега и съм помислил. А въпросът е, можеш да го правиш, как да го правиш, защото избърка неща не е. Реално в техния сайт има какво трябва да е разписанието на автобуса. Тоест това, което е. Да, бе, ма има една лямка, която не си свършва работа. Защото аз познавам програмистите на това. И дебела е работа. Да, те са 5-6 фирми, карат за кой да вземе парите, какие е работа. Да, за това едно правилно действие, игнорираме тези 5-6 фирми. И прави машина, което работи. Ама той има такова. Той има 5-6 такива, които работят. Има и мобилни приложения. Прави ще нямаш данните. Това е нещо. Не, аз мога да си изтегля данните за разписанието. Това е бизнесът. Мисля, че не ти пука разписанието. Не знаеш много данни. Най-ценните данни са данните от GPS система. Във всеки един автобус има GPS. Който уникално идентифицира този автобус и ти знаеш къде е и кога ще дойде, можеш да го кажеш много точно по статистика, както Google Maps ги правят. Така, GPS и да работят леко грешно. Тя, защото, особено в цяло да казвам, какво напрясваме не са, често се случва, например, на деталината на младост, а знаете как пуснаха тия новите автобуси. И тръгнат от младост, нали минава по моста, завиват и се качват нагоре. Демек, с точката точно на детелината минавам два пъти през нея. И тези нови автобуси имат вредната способност да говорят и казват следващата спирка, следващата спирка. Това, което се случва, е, че те като минат отдолу, казват, че са на спирката и вече, все едно вече почваш да продължа следващата спирка. В смисъл, има всяка... Това се нарича бък. Да, всяки такива бъгове, които правят... В смисъл, има ли дървни работи, които казват така? Има. Споменавам градския транспорт, че примат с много дървни. Има и друго. Хубава идея и може да се работи да се предложи. Вали ти за какво виша ръка? Това е за електронните учебници. Какво искаш да говориш? Мисля, че съм чул, че в САЩ са правили такова да... В САЩ са дали таблети на децата да учат с таблети. До 6 месеца е нямало здрав таблет, но ми се тръгвало мисля, че 80 милиарда. Това не кога беше тя. Добре, обнадеждаваща. Какво да направим почивка? Това е идеята не е на таблет. Аз се към още 20-30 минути. Кажи. Това е идеята не е точно да е на таблет, защото на този таблет може да си играеш по време на часа ми нещо като електронните книги, екран, който не дразни очите, е малко по-трудно да се щупи. Ти ако искаш да го направим цяла система от свързани електронни устройства, нали, независимо дали са компютри, таблети, които приемо да не се изнасят извън, поне да си местят. Да, или в рамките на училището да могат да са с устройства, за да може да се. И това заплащане на счупени вещи също трябва да го има. Както приема чупиш толкова купуваш го, чупиш таблет и купуваш. Или по принцип си го купуваш. Или по принцип си го купуваш. Аз като бях в
време на училището. Нас не как чупихме стол, купихме го взаимно целия клас. Добре, да. Какъв е проблема на този таблет или лаптоп да си сложиш своя система операционна? Ти нямаш достъп, той ти е в... Да, не, въпросът е... Ще има хакер, не, че има достъп. Не, може ли да си софтуер, който да няма достъп до никакви сторове? Да, но... Може, да. Не е проблема в играе, може, да. Час не е проблема... Хората, нали си имат телефон, не може да си играеш на телефона в час? Да, освен това. Тоест, ако въпросът е да мислиш техниката, винаги ще намериш начин. Да. Там е най въпрос, че... Или коментар. Най-главно трябва да учи в Дърбин и на училище има специални електронни чинове, на които се попава един огромен екран, който е различите и там само се обучаш по електронни учебник и има достъп за интернет, но това са специални сметки, които само помагат. Не може да играеш игра на него, но под всичката информация може да слушаш и гледаш учителя всяко място на стаята, без да надичаш на някакво обвод и да се страш, това да не чуеш нещо. Можеш да разбереш всичко, което е в бюджета, и всичко ти е на един хай, който... Работи ли наистина това нещо? Работи наистина. Аз чу как се разбира скъпи страшени. И е скъпичко решение, е вероятно. И къде също са го направили много просто стари инициативни бюджети с просто с нов софтуер. И много бързо са. Знам ли някой ние друга? Е, да. Чистачката. Там въркаш на стана. Но няма нужда да си махаш протектора, за да си избършиш. Колко са 5 хиляди за една богата държава на България? Добре, тук май дискусията беше какво ние можем да направим с нашите знания на нашето ниво, нали? Защото тия са много готини неща, аз искам да правим технологии за други планети, ама още ми е рано. Да? Аз не мисля, че с тези хипотези въобще може да се постигне нещо, защото все пак става въпрос за България. Където проблемът е, че децата са тъпи, като и дадеш таблетчите, разбира се, че няма да се случва. Ще правят някакви простоти. Си мислим за някакви идеи за интерактивни дъски, чинове. Дали то да е някакво яко, защото идеята е яка. Дали? И в безвъзмезден свят това ще бъде супер яко. Обаче нашия свят не е така. Според мен точно това мисля не е грешно. Ако ние не промениме нещо, как ще промениме другите? Деса, търси как да стане, не как да не стане, защото как да не стане има много повече начин. Да, ясно, не че голям процес, да може да разбира, защото да си не разбира. Да, ако хората, които разбират, да ви наистина разбират, ще може да се върви към този свят, който е. Не, смисъл, то по принцип, ако ние не променим нещо, какъв пример даваме на останалите около нас? Да, дава на ръцата да решаваме конфликта, ако някой не разбира от сложено компютър и да направим компютър. Да, да направим просто, да. Примерно да науча баба как да ползва телевизор, трябва да пише инструкции, но ако беше по-елементарно, примерно да не е от две дистанционни с по 20 копчета, да е едно дистанционно с 3 копчета, тогава е елементарно. Да, понеже аз също не мога да науча баба да ползва телефон с копчета. Аз също не мога да направя баща ми да работи на Linux. А да не мога да направя баща ми да бъде на телефона. Не знам колко да не искат да бъде да не стима евентуално. Това не е прогрес. Не, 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 за момента смеша. Ами, за да може баща ми да не ме пита как да си после имела. Чека, да. Аз спирам този запис, че някакви други идеи, които искате да ни разкажете.